Как въобще ти се превърна в един от най-пътуващите българи без преувеличение? Аз съм роден в а, страна, в която децата нямаха привилегиите, като днешните деца, да пътуват навсякъде. Тогава, ако си момченце и ако не изкараш поне, отличен 5 и 50, поне, чук-чук, военното окръжие. Стига човек. Еми да, така беше. Не можеш на човек от дигиталното поколение да му обясниш света без това. И когато това нещо се появи, това промени изцяло журналистиката. Но със сигурност въпроса, който според мен е най-важен към човек, който е станал журналист е защо? Това е професията, която... За газа се говореше, че това е най-големия затворно открито в света. Сега е най-голямото гробище в света. Израело-палестинския конфликт няма разрешение. Няма как да има две държави. Може да има или само една, или само друга държава. Всичко останало е алаба. Прекрасна нощ, огъня гори и си говориме за живота и в един момент замълчете. Искам да правите това, което ви кажа. Шест лавици тръгнали на лов. Ирак, война, стрелят се. Света се променя а от някъде се чува жизнерадостния глас на този наш славей песен на Азис. Велико. Бях отметнал две войни вече в живота си. Бяха ме стреляли, отвличали. Какво? Сериозно? Брати и сестри, въобще не мога в едно изречение да опиша госта ми по никакъв начин, никакво описание не мога да вкарам така просто в няколко думи. Жоро Милков е бил в над 170-80 страни и ние само успяхме лекичко да загаднем някои неща за Афганистан, Ирак, Израел, Хамас, Северна Корея. Толкова вдъхновяващи, абсурдни, интересни истории си разказахме с него или по-скоро той разказваше на мен, аз кимах. Че просто няма как да не догледате този епизод до край. Тук е момента да благодаря на цар лъвовете на канала Чефо, Дани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Владо, Ангел. Това са предводителите на Клуб Лув, нашата затворена дискорд група с хората, които най-много симпатизират на това, което правя и най-много подкрепят творчеството силно казвам творчество, но да кажем труда ми в интернет. Членството в клуба ви носи ексклюзивно съдържание към всяко видео, както и разбира се среда от умни адекватни пичове в нашата дискорд група и разбира се на първо място също и живи и не толкова живи офлайн и онлайн срещи с мен. Вижте част от ексклюзивните минути само за клуб Лъв с Жоро Милков. Аз искам пък и от самото начало да те попитам този въпрос, който ти е задаван толкова пъти и ти имаш отговор на този въпрос. Винаги избягваш да го дадеш, обаче искам тук Не, да го дадеш. ще избягам. Няма да избягаш. Добре, как да ти кажа като един човек, който се оказа шеф на клуба на най-пътуващите хора в света. Ти си обикалял с такъв човек? Не, срещна го случайно. На едно много странно място. Хората. Не бува, човек, ги изкарваш тия. Една невероятна история за участието на българите в откриването над преварата за Южния полюс. Има един българин, който... А, ти да видиш. Братя и сестри, до мен вече е Жоро Милков, кореспондент на 24 часа. Военен кореспондент в Близкия изток, в Африка. Бих казал, че гостът ми е буквално една енциклопедия. станали дума за чужди страни, за приключения. Мога ли въобще да те нарека Жоропедия по тази логика, Жоро? Здрасти! Ще си го открадна и ще си направя сайт. Ама добре ще лежи да ти кажа. Ами може да го напълним с някаква информация. Кажи ми обаче пък как успевате да на целя по какво изключение на обстоятелствата в твоята родина? Аз много обичам България и винаги идвам, когато имам възможност. Абсолютно, тази не, възможност ни <laughs> се отваря много често. Това е стар вече даже не е смешен, защото а, не пътувам чак толкова често, колкото преди. Е Тук напоследък се завъртяха някакви неща. Сега пътувам с книгата повече и страната, между другото, а, макар, че имам чужби на ходения. Зех си тази година а, топлото, защото години наред, като дойде 8 марта, защото тогава ми е рождения ден, края на февруари изчезвам, отивам на топло, седа две, едно време седях и по три седмици, по повече, напоследък не чак толкова много, но миналата година пропуснах, защото ми беше юбилей, а, но тази година реших, че няма как да пропусна и две седмици точно изкарах на топло и се върнах като штъркерите на Първа пролет. Между другото, ние точно преди около 3-4 години, ако не ме лъже памета, се оцелихме на едно твое пътешествие, края на февруари, и началото на март. Аз бях в тази група, с която ти отиде в Занзибар. А, в Занзибар, да. Да, това... така чисто по физиономия си това, те спомням, това беше, че беше с нас. Това беше пандемичната... Не, засекахме се, не съм бил с вас, просто се засекахме, защото там а... тогава имаше българи много. И се пускаха по африкански барове песни на зис. На мен това ми е спомена от си имам спомен от точно от 3 март тази година, беше пандемичната 2020 и понеже тогава имаше чартер за Занзибар а. и с, на този чартер със сигурност сме били, а, но тогава аз бях с една малка група хора, с които а, казах на местните организатори по-далече от Паже Бич, където е а, столицата на българщината в а, Занзибар, но не можах да избягам. И на 3 март на едно барче, на което нали, там било много вървежно, тръгнахме по плажа и още отдалече, значи първо чух Галена Май, след Последни което в момента, в който стигнах там, а, чух Митреле, а, и след което видях а, един Масай с българското знаме да, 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 да играе на, на песента на Стунджи. А те масаите са доста отличителни, нали? Не можеш да ги сбъркаш. Не, а... не можеш да ги сбъркаш, да. Да кажа само на зрителите, които не са били в Занзибар. Това е местното така племе, което бива наемано за туристически така, подбуди в района. Те са изключително високи. Сигурно над 2 метра са повечето масаи. Нали? яко черни. Те нямат нищо, не че нямат нищо общо, просто не са характерни за самия остров. Те са характерни за вътрешността, за континенталната част. И не само за Танзания, ми и за Кения. И всъщност са били едно от най-страховитите племена. Никога не са били покорявани, защото са изключително воинствени. Те са а, като етнос, изключително интересни. Аз съм ги описал в, в, в книгата си. За това, гледайки ги в Занзибар, защото това бяха така наречените туристически масаи. Те са масаи, които обаче а, отдавна не живеят а, масайския си начин на живот. Наметят се с тия карирани отдела и седат пред а, хотелите. А, някои са най като охранители, а други. Този, който аз срещнах пред моя ход. Не, той имаше много, но един, който ме накара да се замисля въобще за това какво се е случило с масаите. А, един такъв. А, Висок, смугъл. снажен, смугъл. Дойде при мен, а, нали, очевидно разпознавайки някаква бледоликост у мен, а, помисли, че съм руснак и заговори на руски, казва Меня зовут Саша, а, купи жираф на 5 доларов. Това наистина много ме... Първо, леко ме развесели, второ, ме смути, трето, ме накара да се замисля как тези наистина гордо племе, което... А, има танц а, специален за инициация на, на, на момчетата, когато стават мъже. Трябва да хванеш лъв, да го хванеш за опашката и да го завъртиш над главата си. Oh. Как от това нещо са стигнали до купи жираф за 5 долара на руски язик? А, и да, има и тъжни нотки в този разказ, но всъщност той е, а, той е опит за картинка на това, което тогава видяхме. В Занзибар. Но не съм правил опит да, да направя картина на българите, които бяха в Занзибар. Ние ще направим и да. такава, но пък да кажа за Масаите, че те по-скоро можем да ги определим като някакви слонове в зоопарк или като индианците в Северна Америка, които ги пазят в някакви резервати, само да ги гледаш като някакви експонати. Нещо такова са, според мен, Масаите в момента на остров Занзибар. А, ами. Нормално е те да искат а, да, да живеят, да, да печелят някакви пари, за да прехранват семействата си, защото а, масаите, уния масаи, за които споменах в началото, те са свободни хора. Те не, те не признават границите на съвременните държави, защото за тях най-ценното нещо са техните стада. А, затова и лъвът, или хищниците са по принцип техните естествени врагове. А, те живеят в а, едни... А, такива поселения, които всъщност са само временни и през годините са обикаляли, обикаляли, обикаляли там, където има пашища за техните животни. Само, че когато са дошли а, след колониалната система, а, държавите, съвременните държави и граници, те са започнали съответните правителства да ги изблъскват все повече и повече, завзимайки част от тези техни изконни земи, за да правят резервати за чуждестранните туристи или мини концесии на, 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 чужди фирми и така нататък. Техната земичка е стала все по-малка и все по-малка. Те са изтласквани, изтласквани, за да стигнат накрая до остров Занзибар, който не е тяхна територия, защото е остров насред а, морето. И да седат пред хотелите, да някои да са ангажирани наистина в някакъв бизнес. И да правят селфите да. с туристи, както аз а, да, действах да. с тях. Малко се отклонихме, защото в крайна сметка пък искам и да спомена причината да те поканя тук. Преди около 2-3 месеца прочетох на един дъх истории от ръчния багаж. Аз самият съм приключенец, очевидно, и ти си абсолютно смея да твърдя, може би едно 15-20 нива над мен. И аз имам много по-малко страни от теб, но много. В тази. Абе! Човек, ти си друга вселена. Наистина. Ако хората прочетат книгата, ще разберат какво имам предвид. Та, имаш фантастични истории в нея. Благодаря. Наистина. Та, аз дори не знам откъде да захвана пък да ти питам. Тук какво направи пък? Тук как стигна до тази е, случка и, и така нататък. Коя зодия си бе, брато? А, риби. Са ми казвали да казвам, че съм, защото не разбирам от зодии. Риби съм. Да. Uh, но аз съм на такива години, в които вече асцендента са ми казвали. Че, той. <laughs> че, че, само че за асцендент точно не мога да ти кажа. Не знаеш ли? Uh, ами първо мислех, че съм скорпион, после излезе, че съм мрак и всъщност и до ден днешен предпочитам да, да не съм сигурен в това. За да обърквам хората, които смятат, че разбират от зоди и, и че смятат, имат че като значение. им кажеш зодията и асцендента и те ти правят, веднага те слагат в рамка. Понеже аз съм стрелец? По китайския календар. Да, не. аз съм стрелец и асцендента ми е стрелец и си го знам, че моята зодия е свързана с желание за пътуване. И ми става ли любопитно дали при теб има някакво подреждане на звездите, които да са те пък наклонили в тази посока в живота ти? И как въобще ти се превърна в това, в което си един от най-пътуващите българи без преувеличение? Аз съм роден в а, страна, в която а, децата нямаха привилегиите, като днешните деца да пътуват навсякъде. Да, с първо своите родители, после и самостоятелно. Сега един човек на 18 години, имащ документ за самоличност и малко пари, може просто да тръгне на където му видят в очите в Европа. Само с тази лична карта. Това днешните младежи дори не могат да си представят, че е имало друг свят, в който това е било невъзможно. Аз бях роден в страна, в която не беше толкова възможно да се пътува. Имаше някакви Ходения, ограничени, издават ти паспорт за съответното пътуване, после си го връщаш, всичко е контролирано и така нататък. ГДР е Беларус. А, нямаше Беларус, имаше Съветския съюз. Съветския съюз. <laughs> така. А, аз съм ходил. Това може би е първото ми такова пътуване с самолет в чужбина. 86-та година в Съветския съюз, да. Но, като, за да отговоря на въпросите, откъде идва може би това. А, седейки вкъщи като, като дете или после като юдуша бледен, а, четейки тези книги, а... Започнах с Жул Верн, разбира се. А, Капитан Немо. Капитан Немо и всички останали, които се сетиш издадени в, в България, защото тогава пък се издаваха хубави книги също така и можехме да четем, да опознаваме света през, през книгите и през тези невероятни разкази на най-великите разказвачи а, на, на, на човечеството. Хиляда и една нощ, която също може би ме запали за арабския свят. А, четях просто и си представях как един ден искам да отида там и това беше голямата ми мечта. Да, да пътувам. Фикс идея или? Не, просто, просто копнеш. Да, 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 отида на интересни, на екзотични, на шарени места. Много отвъд а, това, което виждам от е, да речем, тази стена, която имаш тук в студиото. Може прекрасно да се сравни с тази стена, над която ние леко поглеждахме. Нали? Не бяхме да кажеш, много затворни, защото през тази стена прескачаха някои неща. Особено, нали, 80-те години, когато аз съм а, бил дете, влизаха всякакви работи. Дънки. А, и дънки, и порно списания, и тоблерони, и така нататък. Не беше масово, не е така да си бръкнеш телефона и да цъкнеш и да видиш всичко, което те интересува, но се прокрадваше нещо. И ние знаехме, че за тази стена има някакъв широк, голям свят, който ни очаква, и затова а, и цялото това. Мое поколение израсна с съвсем а, други а, идеи за, за свобода. Но пък ти имаш интересна история. Преди да откриеш журналистиката, която ти пък я откриваш, може би в някаква взаимовръзка с твоето желание да пътуваш, не знам. Ти си бил в школата за запасни офицери. Да. Какво можеш да кажеш за този момент от живота си? Много Искаш неща и... мога да кажа, няма да изпадна в ситуацията на тия мъже, които се събират и почнат да си говорят за казармата, но казармата е определящо нещо. Да. и въпросът ти е важен, затова ще ти отговоря малко от... с предистория. Mm -hmm. Точно а, защото а, пак се връщам към онова време, в което не защото съм възрастен и искам да разправям на, на децата приказки, каквито, а, нали, смятам, че те трябва да знаят, а, а защото наистина това, което се случваше тогава, беше а, фундаментално. А, аз освен, а, ако ти кажа, че съм искал да стана журналист като малък, би било лъжа. Не, е така не съм имал идеята въобще да ставам журналист, както ти казах, идеята ми беше да пътувам. А, но рисувах много хубаво. Сега нашите защото тогава така се взимаха решенията, не ги взимаш ти, взима ги партията, правителството, и политбюро, правителството съответно, родителското тяло. И накрая Ж... стига до обикновения човек, <laughs> който, примерно, а, може да има някакви идеи обаче какво ще прави, му се спуска отгоре. И моето родителско тяло а, тогава ми каза, чай сега това с рисуването не е сериозна работа, нали много хубаво, таланта си е талант, трябва да го запазим, обаче ти трябва да имаш някаква сериозна професия. И каква сериозна професия, за да вкараме и рисуването в нея, Ами архитектура, това е най-близкото. Само, че за това трябва и математика. И така те всъщност ме записаха в математическа гимназия. Без... Точно така. Аз мразяйки математиката, бях записан в математическата гимназия. Това да, в родния ти виден. Така, да, точним, да. И, защото, пак казвам, тогава така се случваха нещата. А, сега е свобода и демокрация, но тогава трябваше да съобразяваме. Първо с си и после нататък по тази степен, която <laughs> изброих набързо. Това, което се случи нататък, без да съжалявам, защото в математическата гимназия срещнах прекрасни хора и учители и ученици и, и ми даде много неща, които след това осъзнах. Но. Моето а, стигането ми до такава възраст, която сам мога да взимам решенията си е да, пълнолети да речем, а, съвпадна с огромните промени в България. Тогава режима падна, а, аз станах а, пълнолетен и, както всички тогава българи, а, пълни с желание за слова, казах, гледай си работата, никаква архитектура никаква математика, край, долу правителство, долу БКП, долу родителския контрол, аз съм свободен човек, ще правя каквото си искам. Така, и всъщност съвпадението на тези две неща а, имат. затова давам постоянно примери с това какво беше. Защото ние всички искахме промяна, само, че не знаехме а, как точно ще преминем по пътя, за да постигнем целите си. И да. тогава... А, баща ми каза, ти какво смяташ тогава да кандидатстваш, като няма да си архитектура? Добре, окей, прави каквото искаш, сега е свобода и демокрация. И аз казах, мм... френска филология. И той се очуди, защото аз много обичах френски, обаче не бях ни ходил на уроци, нито нищо и така. И той ми каза, така мъдро, си дам сметка аз тогава. тебе явно много абитуренска музика още, така ти буши в очите. Добре, окей, okay. yeah. прави каквото искаш. И аз без никаква подготовка, само с желание за свобода устрем, защото френски язик, това ми беше идеята, че ще ми отвори пъти за, за пътуване. Даже гледах картата на света по страни, къде се говори френски и установих, че така в един доста голям диапазон от страни по света се говори френски, ерго аз с тази френска филология ще разбия света, ще го превъртя няколко пъти и така. Да. Тоест, това ми беше идеята за Добре, поколение. да. Разбира се, отидох, явих се на изпит в Софийския университет, изкарах една а, доста така близо до четворката. Обаче, а, това е само, защото с любов към френски а, подходих, но не беше достатъчно. Тогава, пак за нашите млади зрители трябва да правят всичко да, го, да, се поставя в контекст. Тогава, ако си момченце и ако не изкараш поне отличен 5 и 50, поне, т.е. между 5 и, и 6 трябва да се представиш. Ако не го направиш, чук-чук, военното окръжие Стига човек. Еми, да, така беше. Боже ми, аз това още не го знаех. Еми, ето за това го казвам на млади хора като теб. Аз съм на 30, смятай пък 20. Смятай, вижите. да. Така, Задължително те взимат в армията. Задължително. <същ> така че... Аз с моя... А двойка джиите на фронта директно. То тогава нямаше фронт, <същ> но отиват, да, в, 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 в черният триъгълник. <същ> <същ> черният триъгълник беше... В Белене, под, поделен... Не, едно танково. Едни три поделения по юго-источна България, които там за. Добре, така. хубаво. Ти това не го ли знаеш? Не бе, аз искам свобода и демокрация. И ти падала, искаш, ама е, що ни учиш, като знаеш какво ще стане? Защото това се опитвам да кажа, че като всеки млад човек смята, че нещата се случват просто е така, само защото е паднал на стената. А, а, съм а правил, това падам. личния принос, да. а, това какво ти трябва да направиш, твоите отговорности, това го нямам. Ние сме, дайте да дадем. А, и така всъщност, аз попаднах в Шезео Плевен. Където, какво се случи с мен? с моите метър 80 кусор танкист. Трябва да си нисък ли като си танкист или трябва да си висок? Много помага. А? Трябва да си нисък. А? Защото трябва да влезеш вътре. Ага, окей. Значи танк виждал ли си? Допускам. Така. Т-55 е танка, който аз карах. Такива сега има само в музея, военно исторически музей. Там а, родителите водят децата си. Да, Отвънка да, да. има такива машини най-различни. 55 значи, че 1955 година е направена тази машина като идея, като концепция и като изпълнение. Тоест с такова нещо, което е 400 тона, ти влизаш долу в една кабинка, която е такава. И на мен ми пречеха краката, защото като се свия така, то се кара с патерици, две патерици. Дърпаш едната патерица насам, спира едната варига, то върти. Така се завива. Аз имах проблеми с десния завой, защото ми се удряше едната патерица в коляното. Аз мятам, ако имаш и патерица отделно, така. <рък> <рък> си щупил. И, но крак, в, цялата е тази, а, в цялата тази година и половина казарма, всъщност, на мен много ми се удряше главата в, в тенекията на танк. Пр през цялото. Вър... Нищо, че сме с лемофони. Колко удари в главата. Така, последните трели от абитуренската музика, които имах просто изчезнаха. И как го завъртя, е хубава И на мен да просто ми се наместиха критериите за живота. Там, в този момент, карайки танк от 55-та година, а, аз бях наясно вече със себе си какво искам да правя. Там реших, че ще кандидатствам в журналистика и нищо друго. Дадоха ми отпуска три дена да отида да се явя на изпит и в листата с кандидат студентските желания, нали, там пишеш всякакви специалности, но ако не те приемат едно, повторото по второто, по трето, аз написах само едно желание. Само едно единствено желание журналистика и нищо друго. И не, така. <сък> не знам, кой е въпросът, който е най-важен в а, един журналист, т.е. в неговата работа. Но със сигурност въпросът, който според мен е най-важен към човека, който е станал журналист, е защо? Къпи приятели, това видео се излъчва със съдействието на Surfshark VPN, това е моят спонсор, VPN-ът, който сменя вашия IP адрес и съответно ставате непроследими за хакери и имате страхотна защита в интернет. Директно ви препоръчвам да си правите Surfshark One, което има и антивирусна програма в себе си, а не само Surfshark. Искам да ви кажа и за няколко много яки функции. Surfshark Alert, която ти сигнализира, когато твоя персонална информация е изтекла в някой неблагонадежден сайт. С Surfshark също избягваш ценовата дискриминация. Когато си купуваш самолетни билети и така можеш да направиш, че да финтираш сайта и съответно пък да видиш някакви по-ефтини цени. Защото самолетните компании си имат а, така това намерение понякога изкуствено да надуват цени на самолетни билети от конкретни локации. И на последно място ще гледате много повече филми и много повече сериали в платени платформи като Netflix, HBO, Go и така нататък. Това е така, защото всички те имат база данни за отделни страни. И съответно, ако искате да гледате немския Netflix, просто си пускате VPN-а и влизате там, защото той е различен от Netflix-а, който получаваме ние в България. Един профил, неограничен брой устройства, телефони, таблети и прочие, а с промокода CHEFOSHARK получавате и 3 3 безплатни месеца. Благодаря! О, осъзнавайки, каква професия е това, тогава, може би, на, на някакво ниво съм си давала сметка, че това е професията, която не ме затваря на едно място, в което аз с целия си художественически талант ще правя къщи на някакви хора или ще им обзавеждам. А техните домове или ще правя на архитектура или нещо друго. Напротив, а, а ще имам професия, която ще ме води до все нови и нови места и до все нови и нови хора. Ще имам непрекъснато срещи с различни хора а, на различни места и ще разбирам света все повече и повече около мен. Тоест няма да седа на едно място, а ще опознавам света. Тогава си дадох сметка за това и за това и станах журналист. Добре да, пък тази професия виждаме пред очите ни как се променя постоянно. Каква стана тя? Променя и каква сега. беше, когато ти постъпи в Софийски университет да я учиш? Вероятно, този въпрос са си задавали хората преди мене. През 60-те била една, през 40-те на миналия век говорим, е била друга. Променя се, разбира се, това, което се случи с журналистиката, се случи. Имаме чувство че се случи толкова бързо, защото към тези промени. Имаше една невероятна промяна в цялото човечество. Промяната на технологиите. Нещо, което промени абсолютно всичко. А, и в някакъв момент това дори се случи пред, пред очите ми, докато отразявах различни неща. Технологичният възход, за да стигнем до момента, в който сега имаме а, смартфони, защото има цяло едно поколение, което. Е родено с това нещо или с таблет в ръката. То даже не знае какво е било преди. А, и даже и не може да си го представи. Защото ако ще описваме за България по време на комунизма или за стената берлинската и така нататък, това може да се разбере. Но не можеш на човек от дигиталното поколение да му обясниш света без това. Няма как. Защото то е ирационално. И когато това нещо се появи, това промени изцяло журналистиката. Защото натискаш червеното копче за стриминга и ти си журналист, без да си учил или без да си правил какво. Всеки може да е журналист. Този жезъл на нашата професия, ако да речем. Темината на короната, включително. Да, и, и специално на кастата военен кореспондент, защото това е специална каста в журналистиката. Може би, така, ако тръгнах с женческия жезъл, това е. На жреците, защото те обладават някакви а, много специални а, умения. Тоест mm -hmm. .е. да си военен кореспондент, не е просто да си журналист, там ти трябват повече неща. Трябва да отидеш да а, цялата подготовка, за да стигнеш до място на военен конфликт, да го отражиш, и да се върнеш жив и здрав, изисква повече неща, съответно, изтрува повече. Тоест, .е. редакцията ти или там, който те е изпратил а, вестник а, радио, телевизия, няма значение е инвестирал страшно много пари в това. По принцип международната журналистика е по-скъпа от всяка друга, защото е свързана с харчове. За военната журналистика още повече. Ти трябва за каквото и а, не си се сетил, освен за охрана, за фиксър, за жилетки, за специална а, за страховка, за а, да плащаш за електричество или примерно за батерии, за да си зареждаш телефона. И всякакви такива неща, които може и да не ти хрумнат. Както на мен не ми хрумнаха, когато бях изпратен в Афганистан. Просто смях, че има електричество и аз ще си зареда Те на фронта в Афганистан си имат чарджери, нали? Контакти, да си пъхнеш зарядното. Тъй като за това трябват много пари, когато се промениха нещата в журналистиката. Работата с военните кореспонденти умря. Нямаше как редакциите да поддържат такова звено, защото за това страшно много пари. А и защо да пращаш някого на другия край на света, след като там някой местен може да натисне червената, а, червената точка и да предава на живо и ти да седиш в редакцията, където и да си по света и да гледаш. А, да, добре Има и други специфики, но. А... Военните кореспонденти едно време, под едно време визирам преди 10-15 години, когато технологиите не бяха толкова развити, имаха ли тази функция, която имат в момента хората, които отразяват м някои неща от фронт, от която и да е война, пропагандната функция. Сега, ако има ли война, има пропаганда? Това винаги е било. И от двете така. страни, нали така, или от трите смисъл. От всякъде, от всякъде няма страна, така, която да. да не прави пропаганда, особено ако воюва. Да, нали? да. Той то е част от войната, част от живота е по принцип. Просто а, сега разликата идва в това, че пропагандата стига много по-бързо и много по-лесно. -по и много по-завуалирано, и много през такива канали, през които дори не можеш едно време пропаганда, виждаш плакат на бял фон с червени букви. А, петилетката на една година. И ти знаеш, че това е пропаганда. То личи от. Това да идва вече. през линкове, които ти гледаш някакви неща, за които въобще не предполагаш, че всъщност ти ти набива друго в главата. А, това е част от, от проблема сега, че технологиите направиха така и средствата за, за, за информация сега, а този дигитален свят, в който живеем, социалните мрежи направиха така, че огромно, невъобразимо голямо количество а, информация, която няма как да бъде проверена, няма човешко същество, което да може да проверява всичко, което му идва на дисплея. И бързината и силата, с която това те залива, ти си като човек, който не може да се бори с една огромна вълна, с една от стена язовирна се е разкъсала и как ще ти колкото и добре да можеш да плуваш, това просто се отнася в посоката, която е тръгнала. Добре, но със сигурност има и нюанси пропаганда. Има О, да. един тип и друг тип пропаганда. Ти като страхотен познавач на Близкия изток, ако можем да дадем няколко думи за военния конфликт в момента там между Израел и Хамас, можем ли да сравним пропагандите от двете страни? Това е... Трябва да, да сме наясно, че това е конфликт стар колкото света. А, това, което сега идва като информация, е нещо, в което аз се чудя как нормалните хора могат да се оправят цялата тая какафония, която идва като... Айде да го наречем пропаганда. Защото не само за този конфликт, макар че можем специално да му обърнем внимание, но за всичко това, което се случваше в Близки изток последните 20 години и с, а, с а, събитията, така наречената арабска пролет, преди това с падането на, на, на режимите и с това как въобще се промениха нещата през тези 20 години, а, на мен ми е малко. Страшно, като си помисля на какво хората са а, поставени като, като информационни потоци и как те се оправят в това, виждам, че не се оправят. А, виждам как, а, съответно, различни хора губят, а, губят баланса и няма, не могат да се оправят. Сега, в моят случай, аз съм. Да речем, абонирал съм се за различни медии от различни страни. За да ме лъжат от различни страни. А Когато израелците ме лъжат, знам къде ме лъжат. Знам, че ме лъжат. Другите ме лъжат. А, иранците, катарците, саудитците, емиратците, йеменците от едната и от другата страна. А, всеки ти пуска своята информация, но. Това трябва да, тук да го уточним с много големи букви като на а, мачовете по тия деца млатаха скалата там. А... Кеча. Кеча. Не правете това вкъщи деца. Аз знам, че ме лъжат от различни страни по различен начин, и когато видя картината с, с лъжите се опитвам да се ориентирам къде е, къде е истината. Това е след, след десетилетия. Труд, десетилетия, а, оправяне в такива пропагандни води, които един нормален човек, който не работи тази работа, да не кажа, че хора като мен също са, а, са заблуждавани. Ням, няма как. Този, този бизнес става все по-перфиден. Жоро, че имаш една страхотна тема, която е темата за другата гледна точка. Много говорещи глави обичат да я дават на преден план. И аз съм абсолютно съгласен, че човек трябва да е критичен и да изгражда своето мнение посредством информирането си от различни медии. Въпросът е, че не мислиш ли, че понякога няма друга гледна точка за някои конфликти или за някои агресии на наш континент, на различен континент? Мисля, че отлично ти е ясно какво визирам. Значи, ако сложим на масата конфликта Русия-Украина, то е ясно. Няма как да, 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 да кажеш на черното бяло. Това е агресия от руска страна на украинска територия. С всички нюанси, исторически препратки, каквито един такъв конфликт би могъл да роди, в каквато и посока да отидеш, то ще е допълнително объркване. Но не трябва да забравяме как започна и какво се случи. А, тъй като всичко това пак е потопено в огромна а, ваханалия от а, пропаганда и от едната и от другата страна, хората се изморяват, пак казвам, да плуват в едната или в другата посока и ги оставят на, а, се оставят на течението там, където ги заведе едната или, или един или друг поток. Зависи. Откъде по-силно ги е подхванал поток. Но когато започна тази работа, сравних това с а, библейски текст за братоубийството. Защото първият убиец роден на тази земя е Каин, който убива брат Сявел, по-малкият си брат, има текст в Битие, в който е описана историята, как големия брат вдига ръка и убива по малкия брат. Това е прототипа на всичко, което след това може да търсим в, а, в развитието на човешките процеси, за да стигнем до укра... руско-украинския проблем. Това е братоубийствена война. И както е казано в, в Библията, Гласът на братовата ти кръв вика от мене към земята, това са думите на Бог. И прокле да си сега, защото дигна ръка. Няма да, да не цитирам целият текст, както за да не объркам. Няма по-силен глас от гласа на братовата кръв. Това е братоубийство, кой каквото и а, да го нарече. Такъв текст има и в Корана, пак са двама братя. По същия начин е описана историята. Тоест, човечеството от самото му зараждане има този грях. Грехът на братоубийството. И каквото и да наричаме а, ставащото между Русия и Украина, няма по-силен глас от гласа на братовата кръв. Това е братоубийство и нищо друго. Аз се сещам за няколко по-силни гласа от тази, а от това, което ти казваш и това са гласовете на говорещите глави, които пък намесват е, така латабалтизмат и които ще ти обяснят, че виж, малкият брат нещо закачал големия брат и горител постоянно и примерно го дърпал по плитката или пък нещо го щипел и затова големия брат така предприел действия срещу малкия брат. Как се справяме в е, подобна, така, подобно извъртане на самата истина? Това въжи и за и за другия конфликт, за Израел-Палестинския конфликт, който даже е още по-стар от руско-украинския. И там винаги нещо малкият брат е направил, за да посегне големия на него. Но в основата на всичко това е зависта. Защо той? От малкия към големия или Не, от големия към малкия? От големия към малкия. Защо той? Защо той какво? Каквото и да е. Аха. Тоест, завистта е в различните и форми. Нали? Не, да не я приемаме като завист сегашна, днешна. А, ти имаш по-хубава чаша от моите. Но и това е завист. Те са еднакви, но да. да. Но в, при а, проблема между израелците и, и палестинците, там е и проблема за първородството, то е пак проблем на. А, Семейен проблем. Всичко, всяка една война, всеки един конфликт, колкото и грандиозен, заплетен, тежък е той, може да бъде сведен до историята на едно семейство. На това, което се случва в семейството. И така, всеки по-лесно би разбрал, защото всеки може да се върне към своите собствени примери в историята на своето собствено семейство и да намери нещо сходно за това. Та, историята на Израел-Палестинския конфликт няма разрешение. Не може да се реши. Няма как да има две държави. Колкото и модерно, то не е модерно, защото то се говори от десетилетия. Решаването на проблема е с две държави. Не може да има две държави. Може да има или само една, или само друга държава. Всичко останало е ала -бала. Или теоретично просто лека-полека лека да бъдат притопени палестинците, което май се случва на Западния бряг? Не, ако се върнем към това, което се случва там, а, можем да отворим нови глави и да говорим за, за други съвременни прочити на историята. Какво се случва с палестинците сега? Остави на Западния бряг. Какво се случва с палестинците в Газа? От Най-голямото... За, за Газа се говореше, че това е най- големият Беженски лагер в света. Най-големият от, затворно открито в света. Може и така, да. Сега е най-голямото гробище в света. А, защото там умират всеки ден толкова хора, че даже вече загубихме статистиката. Кога бяха 30 хиляди, колко станаха вече. А, но Разбира се, някой ще ти каже, да, това се случва, защото те пък на 7 октомври убиха 1200 или 1000, защото и там бройката варира. Преди това ще кажа, да, те убиха тези, защото пък преди това израелците убиха други. А израелците убиха, защото палестинците убиха. А палестинците защото израелците ги убиха тях. И така, за това да, се връщаме към генезиса на това. Да. Генезиса е много стар, затова ти казах, че тази история е прастара. И тя може да бъде сведена до една семейна история. Един мъж с две жени. Класическа, наречия пернишка история, наречия кюстендилска история, видинска, монтанска, а бе обикновена човешка история. Един мъж има жена, която не може да му роди дете. Това е Аврам. Жена му Сара. Те са на години и двамата, тя не може да роди дете. За да се осигури Руда. Той трябва да си намери друга жена и той си намира по-млада жена Агар. Египтенката Агар, от която тя му ражда веднага дете. Син. Исмаил. Това е неговият първи син, първото му дете. След което първата му жена Сара и тя ражда. Това е всъщност сина му Исак от Сара. Така изведнъж Авраам се оказва с по един син от всяка една от тези жени. Сара, първата му жена, започва да говори срещу по-младата му жена. И се опитва да направи така, че тя да бъде пропадена. Защо? За да осигури първородството, ергонаследството и всичко останало за нейното дете, а не за детето на египтенката. И накрая. Тоест, какво могат да наговорят две жени? На един мъж, имайки деца от него, това оставяме всеки да си реши сам. В края на кращата тя успява. И той пропъжда Агар с първородния си, всъщност, син. И осигурява първородството на другия син. От Исмаил, който тръгва с майка си, с идеята, че Идеята на другата жена е, че те ще умрат в пустинята. И историята ще свърши, но те не умират. От него се пръква бедуинското, арабското потекло. От Исак и неговите синове Исаф и Яков се пръкват Израилевия ага, дом. Да. Тоест евреите са от тази жена, а арабите са от другата. Тези две скарани, те са всъщност деца на един и същ човек. Но тази връжда продължава и до ден днешен. Те никога не се събират повече. Събират се всъщност само веднъж, когато той умира, за да го погребат, както става семействата. Тогава изкараните родни се събират. Искаш да ми кажеш, <към> че арабите и евреите са изключително свързани дори като гени, така ли? Казвам ти, те са братя е, от различни майки, но от един баща. Веднага обаче ще отчета това, че чисто визуално те за мен нямат нищо общо. Това е защото ти сравняваш а, ешкеназийски евреи от а, Беларус с а, Араби от Палестина. Ако сравниш а, Мизрахи евреи или евреи, които са се родили в, а, там в Палестина, историческа Палестина, на място с палестинците, те ще изгледат по един и същ начин. Те. Съдат на земята на едни, чалтета като другите. Пият чай, слушат такава музика като другите. Ядат сърце като другите. Тоест, културно те са едни и същи. Ет, етнически те са едни и същи. Разбира се, тук трябва да отворим една скола След разпръскването на еврейския народ по цял свят. Съответно, се зараждат еврейски общности. Сега тук, не знам да не го обърнем на, на, на урок по, Антони, по история. не Неминуемо с човек, който води религиозно предаване и журналист едновременно, че и военен кореспондент, какво да излезе накрая? Ако идеш там, на място, и си говориш с а, израелци, цавра им викат, това е като кактус, защото там расте както само, такива, които са родени там, или мизрахи, тези, които са. Идват от арабските страни, защото mm -hmm. след формирането на Израелската държава към нея, освен български евреи, това го знаем всички, дали спасените тук от Холокост, се преселват повечето там. А, към новата държава идват еврейски общности от Северна Африка, от Либия. Почти повечето е, е, либийски евреи се преселват. От другата страна, от Йемен, от Иран, от Ирак. Те изглеждат и идват с целият си културен товар, който а, е на хора, които са живели векове заедно с арабите. И са живели по същия начин. Тоест, а, Израел е аман, амалгама от, а, от такива културни общности, които са дошли от, а, от арабския свят. А, сигурно, ай ще дам един по-прост пример. Си, гледал си Фауда, например. Може би. Чувал съм го, но съм го пропуснал. Добре, той излезе преди тези събития, но сега шумя отново и много хора си го гледат, макар, че той не е само в Netflix, има го и по... Мисля, че върви по някои от нашите канали, точно защото е много... Изглежда като да е правен сега за тези събития, той всъщност така. Там има една част от израелските специални служби, която е инфилтрирана в... В палестинските територии. И те говорят като тях: а, пушат на ргилета или айде да, да го простим до най-малко, лежат на едни душеци там, точно като, като арабите. Защо? Защото те идват от такива общности. Те са отраснали с араби, те говорят като арабите, и по-важно, по те мислят като арабите. Затова израелските специални а, служби ги използват за такива операции в. А, в, техните, в арабските територии. А, исках да ти дам този пример с тези хора, че ако видиш тези хора, ти не можеш да ги различиш. И се сещаш как те са всъщност брати от различни майки. Но, а, за да не разводняваме повече нещата и да завърша с, с това, няма как да се реши този спор. Чие е Иерусалим. Защото Иерусалим, си го представяш, този велик град, една камара от камъни, той може да бъде много притегателен, но може и да те отблъсне със с, с своята строгост. Но си, повечето хора, които а, имат Иерусалим в главата си, имат този кадър отстрани от, от направен, на който какво се вижда отгоре? Една, един златен купол. Долу е стената на плъча, която е за евреите свещеното място, останките от последния храм, но горе там е свещеното място на мюсулманите. Но то не е само на мюсулманите, защото под този златен купол, джамията Алакса, е в страни, но това е купол на скалата, което е златното. Това е камъка, който пак в Библият, към Библията, ако се върнем, Авраам е бил изпитан от Господ да убие сина си, да го даде жертва. И той тръгва да го, да го коли и Господ чрез ангела си му спира ръката в последния момент. И му дава един овен да заколи. И това е жертвата, курбана, който правим и така нататък. Това го има в християнската, има го в еврейската, има го и в а, ислямската а, религия. Само, че евреите вярват, че този син, който той е, е бил готов да принесе в жертва, вързан на този камък, в името на Бог, е бил сина му. Исак, сина на Сара. А в Корана и, и мусулманите вярват, че на този камък той е щял да принесе в жертва сина си Исмаил. Тоест по този златен купол е въпросния камък, който и едните и другите смятат за свещен. И едните и другите смятат, че бащата е щял да принесе сина си в жертва. Но едните вярват, че това е сина, който е дал е техен родоланчалник, а другите другия. Затова Ерусалим не може да бъде разделен. Затова не може да има две държави. Затова няма и как да има две държави. Затова радикалите, както ние ги наричаме, но всъщност индуктринираните, вярващи до, до полуда хора и от едната и от другата страна винаги ще отказват правото на другите да имат държава. И това всъщност се случва. Без значение колко хора ще умрат. Жоро, всяка война ли има библейско обяснение? Всяка война има библейско обяснение, защото всяка война изхожда от този. от тези човешки инстинкти, които те карат да посегнеш дори върху роден, свой, а, близък човек. Пък какво останало за чужд? Какви са библейските обяснения на войните в Ирак и Афганистан? в войната в Ирак, коя обаче е война и коя война в Афганистан, защото трябва да определим времето. Прав си, в... да, малко некомпетентен въпрос, но нека да кажем <към> по-скоро така. Американската намеса в тези държави под една или друга форма в последните 20-ти на години, от началото на този век. Защото преди това знам, че е имало и много други конфликти, в които са били намесени и Съветския да. съюз доста. Това е в Афганистан. Да. А, Афганистан, който до 1989 година беше окупиран от, от съветските войски, които се оказаха изправени пред а, този абсолютно а, неочакван, може би в началото, но толкова а, генерално стоящ пред тях извод, че са загубили 10 години в една черна дупка, в която отишъл на празно, като че ли, живота на а, хиляди млади момчета, руски, съветски, от целия Съветски съюз. А, и те се изтеглиха. Обстоятелствата бяха различни, но десетилетия по-късно американците ще да да стоят на, на ръба на тази черна дупка с същите неща в главите. Надявам се да са ги осъзнали в която живота на хиляди американски момчета там от всякакви щати, които дори преди това не са знали къде е Афганистан на, на картата, беше отишъл като чели на празно. В името на какво? В името на това станали Афганистан по-демократична и свободна държава? Или ако върнем лентата назад пред съветските другари, станали Афганистан по комунистическа, братска държава. Не, идеологиите, с които различните страни в различните години са отивали там, се оказвала нищожна пред вековната суровост на тази страна, обречена да съществува по закони, които вероятно са наистина някъде в Библията. И тук... Око за око... Зъб да. за зъб. Въобще, т.е. не можем да отдадем такава тежест на създаването на талибаните от преди там колко 50 на години. Т.е. дори това формирование, паравоенно да го нямаше и да не съществуваше, тази страна винаги щеше да а, преминава през подобни процеси. Това ли е твоята теза? Американците подпомагаха на времето талибаните, за да се бият срещу а, руснаците, срещу Съветския съюз после талибаните се обърнаха срещу тях. Те станаха лоши. А тези, срещу които се биеха руснаците, муджахидините, станаха изведнъж добрите. После имаше двойен аксел, както се казва в филм. Двойно преобръщане. И тройно даже. Шанжман, шанжман. Защото сега талибаните са пак добрите. Сега За, За всички ни. Талибаните? И за руснаците, и за американците сега талибаните са добри, защото имат други лоши. Това е ислямска държава Хорасан. Господи Боже мой, кога станаха талибаните добри? Ами превъртят се по-бързо от, електрон... от а, такива Те, игри. Те само преди две години бяха лоши. Да, само че вече са добрите. А, стига само те две години, както не, в технологията, може. това е много, много време. И те са добри, въпреки че това, което нали, представлява в момента в Афганистан, е под всякаква критика, като жизнен стандарт, свободи и така нататък. И въпреки това, света избира да ги пише добри, за да може да се борят по-лоши, така ли? Това е картина, която може да се види не само в Афганистан и на много други места. Когато отиваш, имаш някакъв Идеи за социален или политически инженеринг някъде, а, ти виждаш кои са враговете на твоите врагове и а, помагаш на тях. Ама това, че те са, може да се окажат, то се вижда, че са по-лоши, а може да се окажат потенциално им в пъти по-лоши, това няма никакво значение за този политически инженеринг, който някой е решил да направи. След което ние, разбира се, виждаме последствията от, от всичко това. Но такива грешки са правени. И от американците, и от руснаците, и от всички а, с претенции за големи а, сили по света, на всякакви места, на които отива а, силата, в кавички, нали, защото тя може да е и европейска, и западна, и източна, и вижда на терен каква е ситуацията и казва, този е нашия човек, този не е. Нашия човек. Да, ще помагаме на този тук и на ето онзи там за да се бият заедно срещу този. Когато те го победят, обаче нещата се променят. А, това е старо като света пак, отново. И е толкова, толкова многопластово, понеже да. ако не следиш като теб нали, процесите с десетки години назад, много лесно може да се подведеш, да си кажеш, том, тези са добри, значи те винаги са били добри, и винаги са се борили за еди какво си. Да, но в един момент стигаш до извода, че няма добри и лоши а, което не е верният извод, но ако гледаш нещата така през пръсти, можеш да бъдеш заблуден много лесно. Добре, да, ама в случая на Афганистан може би си е баш това, че са един до дренки. Не е ли така? А, ами това е генерализираното, от което исках да избягаме, но... Аз ще го В Афганистан преди а, руснаците да си изчупят краката и американците да си изчупят главите, англичаните са си изчупили всичко останало. Още 19 век. И ако ние взимахме а, полука от грешките на миналото, нямаше да сме направили всички тези грешки. Само, че никой не взима полука от това. А, една смятаща себе си за велика държава има своите смята тя велики интереси. И смята, че може да ги наложи без значение какви са там. Те са си такива. Ние ще отидем и ще наложим нашите интереси. Само, че на някои места това не става. Афганистан е такова място, в което е много трудно да наложиш каквито и да било интереси. А, след като американците изсипаха там трилиони долари, защото обикновено се казва, без пари всичко става. Не. Еми, в Афганистан, да, Наистина отидоха страшно много пари за, за корупция. Пари, които ако, ако беше, бяха разпределени на перкапита на човешка глава, сигурно афганистанците биха могли да живеят със стандарт много по-висок от емиратците, да речем, или дубайците. Трилиони долари. Трилиони. Само, че тези пари а, не отиват за това. И не можем да си представяме. Или да, да генерализираме така, както обикновено политиците обичат да правят. Дайте да не даваме 100 милиона за избори, защото тези пари могат да отидат за пенсии и пенсионерите викат, а, ето, този е добър човек. Кой ще ти даде пари на човек? Никой не дава пари така. А, особено когато става въпрос за политика. Та, мисълта ми е, че Афганистан живее в, по своите закони. Освен това, ние го наричаме Афганистан. Защото на картата е оградена там една държава, на която е така пише през картата Афганистан. Но то е а, такъв прекрасен мишмаш от а, племена, които от векове воюват помежду си или на съвсем на ментална основа те имат връжди едни с, с други. Нещо, което в Африка можеш да го видиш. Нещо, което колониалните сили са го използвали на Съсквитки, едното племе срещу другите. Масаите, които споменахме в началото, които са били използвани от германците и от англичаните и накрая какво? Да, нито едните, нито другите а, са постигнали нещо. А, така че, ако гледаме едно място кът, на картата просто, то може а, да ни каже, бе там живеят някакви хора с бради и с, с челми, с тях няма управия, което горе-долу би било верно като генерален извод. Но ако влезеш в детайли, в, в, в нюанси, а, би могъл да стигнеш и до извода, а защ, какво да правим там а, и защо трябва да налагаме на тези хора, които смятаме за такива, а, в кавички, каквито и да, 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 да било, а, комунистическа идея или, Демокра... да, или демократична демократическа такава, да. идея, такава каквато да. западния свят а, има, Си колкото представя. и магинерно това да звучи, защото демократи... идеите за демокрация в а, една държава до друга държава варират страшно много. Включително и тук на Балканите имаме така, някои нюанси за, за демокрацията и е, то е нормално. Ние не сме такива хора, как... а и демокрацията по принцип. Какво значи демокрация, ако е такава, каквато е вземем? Uh, родена в uh, поелинските uh, форуми, там право имат да гласуват само uh, да. гражданите. гражданите. Безправните, робите, жените нямат право да гласуват. И демокрацията. Да. Това е демокрацията. Да, меритокрация по-скоро. Управляват тези, които uh, имат състояние пари и могат... Uh, заслужилите. Да, заслужилите. Всички останали нямат право на глас. Защото ако дадеш на другите право на глас, робите имат съвсем други идеи. За как трябва да бъде подреден света. И те най-вероятно няма да са добри за света. Да, защото те гледат света през прозорчето на, на тяхната, да, робско битие. А, така че. Ти си бил военен кореспондент в Афганистан. Какво можеш да кажеш като най-силно впечатление, което остана в теб от престоя ти там? За, ако щеш. Афганската народопсихология. Бързо прекъсване, скъпи приятели на невероятните истории на Жоро Милков. Сега е момента да ви напомня да се абонирате за този канал. По последна статистика 52% от моите зрители все още не са цъкнали абонамента и най-вероятно нямат и камбанка. Направете го. Това е начинът аз да ви върна още по-яки гости с още по-голямо качество и още по-голямо количество на разговорите в канала Чефо. Благодаря. А, за, въпреки, че беше война и а, беше ситуация, в която нали, имах и някои така, не много приятни моменти, да генерализирам по този начин, аз видях много хубави хора. А, такива сърдечни, гостоприемни, нормални хора, които а, с а, в целия ужас на войната, те се опитваха да създадат на, на, на мен, да речем, или на, на моите колеги, някакъв а, миг на уют, и спокойствие. Имаше други, които ни създадоха проблеми, но имаше хора, които ни приеха в, в, в къщите си, на които а, ядохме от хляба, колкото и малко да беше. Тоест, видях... ли от опиума? От техния точно не. Защото а, тогава. Не, не, беше, не беше добра реколтата. Ти се поинтересува, кой какво. Не, шегувам се, беше, беше време за война нямаше време за... А, мечите и по време на война, те само това правят войниците. Каквото съм гледал са документални филми. Виждал съм го на други много места, но там специално в тази... може би, защото беше... Такова време от годината. Не знам, наистина нямаше. Нямах, нямахме досек с това. Ти Някакви скочняри въздържатели си случил явно. Сигурно, сигурно. Но реално основното ми впечатление, което ще запомня за цял живот от Афганистан: прах и кал. Тези две субстанции се сливат а, като в една за мен и определят в съзнанието ми. Афганистан. Виж, то, това определя и е междублоково пространство в студентски град. <сíns> <сíns> така, че не съм много убеден дали това е точното описание на Афганистан, но мисля, че те разбирам. М може би, защото беше тъмно. В момента, в който аз влязох в Афганистан с сал през една река, Пянч, преминавайки с сал и вече беше станало тъмно. По тъмно преминахме реката и реално стъпвайки на афганския пряк, аз не виждах нищо. Ама нито една светлинка, освен един прожектор в очите на така наречената гранична полиция, т.е. едни военни на Северния съюз. Които ме качиха на един, един джип, за да ме закарат до място, на което да си опъна палатката, да пренощувам и на другия ден да отида в штаба и там да се представя, да ме запишат и съответно да тръгна към военните действия. И по пътя, всъщност аз не виждах нищо, защото този. Тази джипка, стара руска джипка. А, всичките и прибори, тук нали, има жироскопи, всякакви нали, къл... километраж да, и всякакви да, такива да. неща, които има по колита от едно време. Не знам защо на човека, който я караше, вадеше една запалка и цъкаше <сък> да, да, да гледа въпросните: <сък> <сък> да види накъде. Не, то нищо, не, нищо от тия неща не работеше. А, <laughs> разниши, беше ми странно, защо той то, пали тази запалка. Може би да ни ти стане страшно, като човек, който се върне. Чистачките работеха. Защо? Не валеше дъжд. Махаха прахта, една такава финна пепел, която, карайки по едни коловози, се натрупваше от всички страни. Тоест, ние бяхме като в мъгла, само че от пепел. Затова съм запомнил пепелта на, на Афганистан. Да, да. А, а карахме по тези коловози защото после го видях и на, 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 на живо, но до, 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 докато сме още на тъмно, стига, той ме остави на едно място, където а, не виждах нищо, каза, тук си палатката и в една палатка спахме сутринта. Ужас. Събуждайки се рано, сутрин, умрял от студ, нищо, че съм спал с дрехи и с чувала. Ето пустиня, какво да е смисъл? излизам от палатката с от студ и всъщност на първите слънчеви лъчи виждам какво е около мене. И първото нещо, което виждам, е една, тъй като имаше някакъв водоем, река или езеро, или блато ли беше, кал, едни хора и животни, които пият вода от едно и също място, едни хора живеят в землянки, е така, с едни отдела, седят под студ, нали, всеки стиска своя калашник или пушка стара, и навсякъде имаше кал от тая разкашка на вода, в която влизаха нали, и животни, и магарета, и, а, и, и, и хора. Затова втората субстанция беше кал. И реално, после всичко това продължи по едни коловози, които бяха или прашни, или кални, защото всички в Афганистан ходеха по един и същ път. Никой, значи, хора, пешеходци, танкове, камили, магарета, деца, всичко. Само по този път. На двете страни се е ширнал един... една панорама и никой не излиза от пътя. Защо? Защото всичко наоколо е минирано от американци, от руснаци, от англичани, от пуштуни, Можъс. от всеки се, през годините. Нали? Аз а, малко така ангро говоря. Американците не бяха минирали там, но имаше мини от едно време, от старите войни. Без никаква карта на мините и никой вече не знаеше къде са мините. И само някой по лошия път, а, като мине, разбира, че това не е правилният път. И затова всички път почитаха в този коловост. Та така да Затова съм запомнил тия две субстанции от. Афганистан. Има един израз на английски. Той се казва Adrenaline Junkie. Имам чувство, че ти си нещо такова. Имам чувството, че на теб това ти е наркотика, наркотика, който те води нататък в всяко едно такова приключение. Защото според мен това, което току-що ти ми описа, е доста над представите за интересно преживяване а, на повечето хора. А ти очевидно. Си запален по нещо подобно. И сигурно качваш все повече и повече своята а, летва горе, за да изживяваш все по-опасни и все по-опасни и все по-повишаващи адреналина неща. Така ли е? Аз не ти разказах всъщност нищо от опасните неща, които съм правил, но това, което а, съм, всъщност аз съм бивш адреналинов наркоман. А, бивш. Бивш, да, защото адреналина е много силен като наркотика. Нали? Затова използвам тази, това сравнение. А, трябва да качваш дозата наистина, за да се почувстваш по-добре следващия път, защото старото вече не ти стига. То ти е донесло някакво удоволствие, обаче следващия път ти трябва по-голяма доза. И това води точно като при наркоманите до фатален край. А, в един момент бях в абстиненция, защото това беше преди много-много години а, бях отметнал две войни вече в живота си. Бяха ме стреляли, отвличали, какво ли не ми... Така. Какво? Сериозно? Да, а затова ти казвам, че не съм, не съм ти... <сък> аз тук от някаква као се впечатлих. Ще да. го разкажеш това не, нещо? Не, няма да разказвам. А, как няма го разказваш? Абсурд? Аз разказвал съм го хиляди пъти на поколения на ред хора, но искам да, да, да ти отговоря на въпроса. А... И си седа в София след като са ми се случвали тези неща и нищо интересно не ми се случва, животът е някакъв много сив. Ти трябва да лягаш под трамвай да ставаш в последния момент. Не, това, да нищо... да, това не, не. А, и това не. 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 И ми това е много слабо. Mm -hmm. а, та, наистина, адреналина е много силна движеща сила, или поне при мен беше така. И трябваше в един момент, а, преди да, да съм стигнал. Момента, от който нямам връщане, да се опитам да овладея по някакъв начин а, тази зависимост, защото той е зависимост. Как успях? Отидох на метадонова, в кавички. <съкавички> Терапия. Програма. Да, бе. Не, аз го наричам. Наричам го метадонова програма, сравнявайки го с това, което, през което наркоманите преминават. Точно. Но не го взимай в пряк смисъл. Не си ял метадон? Не. Просто а, с една раница сам а, отидох в а, Етиопия, после в Йемен а, и се върнах, чисто нов човек. Там ми се случваха, разбира се, страшно много неща, които няма как и в два подкаста да разкажа, но а, след, след прибирането ми от, от това пътуване специално, а, мисля, че вече бях а, изчистен от. А, от това. Започнах да живея с идеята, че когато се събудиш сутрин, защото аз имаше периоди, особено когато пътувах за Либия постоянно, покрай медицинските сестри, и, и всъщност комбинирах Либия с Афганистан и с Ирак а, и с малко Судан от време на време, Дарфур. <сък> за вкус. А, живе... Поня... Започнах да се събуждам сутрин с идеята, че света зависи от мен. И аз трябва да го правя. След тази в кавички метадонова програма в, в, в Африка и... и а, мисля, че започнах да се буждам с идеята, че а, аз няма да оправя света и че просто ще продължа да го, да го изследвам, да го обикалям, да го да, го, да, да го... да се опитвам да го разбирам, без да го оправям. Фантастично. Някой път просто замлъквам под напора на чувства, така да се каже. Аз обаче си мисля, че винаги има един повратен момент. Тоест, не е просто едно пътуване. Има 100% някакъв конкретен м ден или час, който наистина вече е бил, брато, аз от тук на сетне ще бъда това. При мен ми се случи няколко пъти с няколко мои такива лоши, вредни навици в последните няколко месеца. Затова те питам. Последните сега няколко. Месеца. Да, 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 честно. Но ми е интересен случая при теб. Ама, реши ли проблемите си? Смея да твърдя, да. Не, какво смея да твърдя? Да. <laughs> и, и това беше в един момент или поредица от моменти? Винаги има един момент, който е финален. Това ми е идеята. Аха. Но да, преди това има такива малки микромоменти, които така изграждат като в едно театрално действие, последното действие, което тотално ще каже край на нещо, което ти не искаш да бъде част от живота ти. И не знам дали така беше при теб, но при мен това вече започна и да се видоизменя в включително в малко като един сантимент, една носталгия, малко като тага за един човек, който аз съм бил. Но вече не искам да бъда. Защото всяка промяна в а, живота на човек е свързана и неизменно, и с една мал, малка такава тага. Поне това е моята концепция, поне аз изпитвам това. Ти изпита ли това? Изпитвал съм го а, на серии, в различни моменти, по различен начин. А, и то, накрая, е. То, може би в един момент се превръща като тагата на змията по старата и кожа, но. Ти си наясно, че трябва да изоставиш тази, тази кожа някъде там, която ще се улюпи и ще остане в а, времето само като. Като някакъв спомен, който ще избледнява все повече и повече, за да се преродиш в новото си аз чисто символно. А, но това е процес, през който човек преминава непрекъснато и а, това сменяне на, на, на кожата с, може би трябва да те предупредя, че ще продължава с годините, а, защото човек а, се променя. Няма, няма как да остане същия. А, и това е, надявам се, добрата новина. А, защото ние можем да бъдем все по-добри по копия на, на, на себе си с годините. Максимум версията на себе си. Аз наистина гледам да поставя това като мой приоритет за бъдещите месеци, години, въобще до края на живота ми. Наистина да съм една идея, процент по-добър от това, което съм бил вчера или преди седмица. И затова съответно вече започнах да създавам и много различни навици от тези, които съм имал да кажем само преди година. Повратна точка, разбира се, беше участието ми в Survivor преди една година. При теб, понеже имаш също Такова реалити зад гърба. Всеки трябва да участва в едно реалити в живота си поне веднъж. Абсолютно. <laughs> Имаше ли такива повратни точки, да кажем и на зрителите? Ти си победител в този престар, пре далечен формат Африка. Звездите сигурно са полудели. 2011-2012 ли беше? Ще ти изложа. 13-та, даже. 13-та. Боже да. ми, 10-11 години. Дай да кажем няколко думи за това, понеже никак не е малко да отидеш в подобен формат и в същото време за човек като теб сигурно е било малко, щом теб са те стреляли буквално. Аз отидох с най-голямо желание и даже и щях да си платя за да участвам в такова нещо, <laughs> защото само като чух Африка, защото формата се снимаше в Африка. Той имаше само един сезон, защото беше прекалено скъп, а, но беше комбинация от различни формати, поне доколкото Разбрах. Защото имаше момент, в който. А, първо, а, човекът, който беше измислил формата, а, го беше направил в Унгария. т.е. нямаше Survivor е формат, който можеш да гледаш, а, да видиш какви ситуации и в как, какви неща. Т.е. можеш да си го изучиш като така, като една книга, mm -hmm. макар че на, на място нещата винаги са изненадващи. Колко, колкото и да, да гледаш, да знаеш и да. Да, да правиш някакви а, нали, планове на терен. Всичко се обърква. Но поне имаш представа. Докато този беше правен в Унгария само и в България за първ път го направиха тогава и той не пр... съществува повече. Но беше комбинация от Amazing Race, защото имаш такива елементи. При нас ни спуснаха, оставиха ни, като каснахме в Ливингстън, Замбия, а, без а, пари, без паспорти без нищо. Какво? И не трябва може. да стигнеш до друго място, а, без да, да Гол. познаваш нищо. Прямо. си ни гащи. Ами да, с... не облечен се пак, нямаше от този формат голи и оплашени. Поне от, <laughs> Поне от него нямаше. А, и който, примерно, стигне до съответната локация, той е победител за този. След което имаше, имаше елементи от Survivor, защото там трябва да, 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 да оцеляваш също в такава дива среда. Имаше игри над превари и така нататък. Но имаше социален елемент, в който а, в нашия случай беше да живееш с бушмени. А, без те да знаят Твоя език и без ти да знаеш техния език, те и английски не говорих. Ей, супер, ама те са някакви е, култивирани бушмени, които са намерени за продукцията. Не е сам да ходиш да си търсиш бушмени. Не, не ги не търсиш ли? сам, но те са ти намерили, възможно, най-некултивираните е, бушмени, е, които са помолили да участват е, е, в, в продукцията. Тоест, ти живееш с тях. Те живеят по един начин. Трябва да се разбирате, без да се разбирате. Е, след което тия хора гласуват за теб. Не. Тоест, да, ти трех... Те те номинират за изгонване. Не, така. ти се номинираш, но после там имаш бонуси, ако те кажат, то е... <същи> то е <става">. <същи> се казва и предаването Африка, звездите сигурно са полудели, на базата на един много стар филм, който сега въртат понякога по празниците. Той се казва Боговете сигурно са полудели. Да. Изключително забавен а, филм, който а, а, е на базата на тези... А, Сблъсъци на западния, на, на чуждия свят с тази култура бушменска, която е запазила своята невинност и, и, и начина по който са живели първите хора на Земята. Тоест, бушмените са най-малко променилите се а, в а, своя бит и разбиране за света, защото космогонията им е много различна от нашата. А, та сблъсъка с тези хора беше направил филма забавен на времето и от този филм продуцента, който и да е той. Е взел идеята и беше направил този формат, в който имаше всичко. В нашия случай а, трябваше да минаваме през а, различни локации, т.е. в джунгла си имахме такива състезания, които бяха невероятни. Представи си а, водопад Виктория, най, най величествения водопад на, на, на света, наистина невероятно а, място, където там, където водата се излива, преди това има една такава, като Девос Пун се казва, там имахме състезания по плуване, но това е върховно място. Тоест, ти да отидеш да плуваш там не можеш като турист. Аз ти казвам, че бих си платил даже да участвам, защото си на места, на които иначе няма как да достъпиш. Живеехме в Диво, което значи, че хубавото е, че не като в Big Brother, не знам как е било в Сървайвър. Но хората, които те снимат, не живеят с теб. Те са отделно. Да, Идват да, само, са така, да. идат през деня, снимат там, каквото снимат и си тръгват. След което оставаме сами. Ти и бушмените, и останалите българи. А, да, с един местен човек само. Но преди бушмените, ние живеехме в а... следващата локация, беше делтата на Окаванго, което е невероятно място там. Окаванго по принцип е такава магическа река, която 6 а... месеца в годината е в едната посока, 6 месеца в другата. Между меандрите и се, се, има острови с а, цветя и растения и животни, които не се плашат хората, защото никога не са виждали хора. А, после в саваната и накрая в Калахари, в пустинята, където живеем с бушмените. Та по пътя имахме невероятни а, такива стълкновения с животни. Останали сме сами, участниците, в 6 палатки в полукръг, огън и един, байчо, а, местен. Един. Няма став, местен, нищо няма. Който е въоръжен с една гьостерица, както му викаме. Това е какво е? Това е едно дебело дърво. Инсап, Да речем прът. <ръп> така. И с един нощ, но горе-долу и ние бяхме въоръжени с такива неща. Огнестрелно няма. Не, няма никакво огнестрелно. Аз сме в... на територия, която е а, такъв... Абе, дива земя. Наистина и цялата и красота се състои в това. Седиш ням, понеже наоколо няма цивилизация, няма електрическо замърсяване и съответно цялото небе с всички възможни звезди е така е, над тебе като похлопак. Прекрасна нощ, огъня гори, ние в едни пиеме там малко алкохолец сме си намерили или така. И си говориме за живота и в един момент байчето казва с тих равен, много обезпокояващ глас. Сега замълчете, искам да правите това, което ви кажа, без да роптаете по никакъв начин. Просто се изправете, ама много лекичко, без резки движения и гърбом си влезте в палатките. И тъй като цялата група, това беше едно от красивите, другите, всъщност основното красиво нещо на това пребиваване в този формат, беше, че хората, с които участвах, бяха невероятни, чудесни хора, с които завързахме приятелства, големи хем всички нали, известни, установени с професии и така нататък. Имахме само проблем с една от участничките, много забавна, която ни пилеше нервите на всички. Тя беше участвала в един формат преди това, който се казваше ясновици. Велико. Да. Та имахме и една врачка, но всички останали бяхме нормални хора. И тя не го ли предвиди това, което ви се случи? Където е толкова? Освен, че не го превели, види, скочи и рязко и каза, къде, какво, кащо? <сък> така, всъщност това, което да? тъмното ага. беше около нас, така в пак в полукръг. Кажи какъв хищник е това. Не един. Шест лавици тръгнали на лов. Така. <сък> <сък> и <с> човека, <сък> за да направи нещата достатъчно категорични, с фенерчето освети първата лавица, после втората и вие на третата вече бяхме в палатките си. А той да ви ги покаже, нали? Ами, да. По принцип, като си свенерче в а, тъмна африканска нощ и като срещнеш допълнителен чифт очи, които не би трябвало да са там, ако отражението е зелено, не се бой, това са някакви антилопи, такива тревопасни. Ако отражението е червено, са хищници, това като такъв дребен съвет за хора, които ще замръкнат в а, някоя савана. Първо бяха 6 червени очи, които, които после придобиха и а, защото те се приближиха. Шест лавици тръгнали на лов. Ужас бе човек. А, Всъщност не е чак толкова страшно, но чувството е невероятно, защото бе, как да ни е страшно, бе? Не, шо, ти, поне в моя случай беше така: а, адреналина ми. Онази стара страст се разбуди и, и изпълни всичките ми вени, пори и а, каверни с а, онова много приятно чувство. Това е все едно... Като си минал всички метадонови програми и, и уж си изчисти, И започнеш на ново. Новия хубав хероин, който кик. си удариш. Новия да. кик. <laughs> да, така. Yeah. Почувствах отново това прекрасно чувство, в което всичко те обзема, защото то, то хем е страшно, но хем е много красиво. Аз, понеже се възбуждам от... от чувството на... Не мога да го нарека страх или... Да, да, опасност, да. естествено. Да, разбирам. Да. Та, това беше много красива вечер, в която ние имахме такива емоции. После всъщност си даваш сметка, че ако човек ти го обясни нормално, в такава среда ти нямаш много голям избор на действие. А, просто трябва да не се поддаваш на страховете си. Защото Обикновено. Тръгнеш ли да бягаш? Ох, нямаш никакъв шанс. Той е Това като... е като такова. Родео. Трябва да те правиш на котенцето вкъщи, и то, нали, колкото и да. Е да си си мирно и като му правиш така и той иска да го фане. Да. А, а защо не ви нападнаха тези лъвици? Лъвовете по принцип не едат хора. Това не те, го те не ги разпознават като, като плячка. А... Всъщност човек трябва да си дава сметка, че е най-опасното животно. Най-опасното животно е човек. И тези лавици просто ни изследваха по начин, по който просто ни намират на пътя си. Това е пътя им за ловуване. Ясно. Ако някой тръгне да бяга, те ще го настигнат, ще го заръфват, после ще видят, че става и за ядене и а, така. Но обикновено те знаят какво ловуват и за какво са тръгнали да ловуват. Когато има такава непредвидена и неочаквана среща, те изследват. А, тоест, те се страхуват повече на чисто инстинктивно ниво, отколкото хората. А, след което, ако ти не правиш резки движения или просто дори да нямаш палатка, а, да речем, можеш да се разминеш с тази ситуация. В нашия случай беше най-лесно да си влезеш в палатките. Те, палатките в техния кръгозор са, примерно, голяма скала, която те. Надушват нещо, но не да, я разпознават да. като плячка, след което те заобикалят и си отиват да си гонят антилопи гну или там каквото са тръгнали да гонят. А, просто не трябва да им даваш повод. Така е с повечето животни, но с някои не се подхожда така. Примерно ако застанеш срещу носорог, там протоколът е друг за действие. <laughs> но наистина имахме такива невероятни а, ситуации, в които а, аз само една съм описал в книгата си всъщност. Това не беше тази с лъвовете, беше една среща с леопард посред нощ, защото леопарда е вероятно най-магическото животно и всичките Биг 5 там, които хората ходят да гледат, най-трудно виждат леопард, защото леопарда има мистична връзка с нощта. Той е нощно животно ловува през mm -hmm. нощта и а, през ден е много трудно, да не кажа невъзможно да видиш леопард, освен ако е някакъв резерват, който е има един леопард на едно дърво и те те водят там да го видиш. Но ако е в открито, диво пространство, няма как да видиш леопард, освен ако той не ти се покаже. И затова тази среща с леопард беше магическа, наистина. И съм я е описал. Тези лавици на какво разстояние бяха от вас? Ами. имаш такова разстояние тук. 5 метра. Да, нещо такова. Съвсем на няколко скока, е така да го кажем. Това ли ти е най-големият адреналин в. Не. Живот. Въобще не, не разбирам с това. А не искаш да разкажеш там, където са те стреляли? Така а не, не, че не искам, просто съм ми тази история толкова пъти за отвличането, имам предвид, па и за. Застрелят. А, чакай, за отвличането го знам. Това да, в, в, Афгани... в Афганистан, и, че, Точно, за, стрелба... да, за стрелбата. То за беше... стрелбата, не знам. Така. Стрелбата беше в Ирак. Uh, Ирак вече 2004 -та година, Значит, там Садам е свален в Ирак, бушува една такава, американците вече са влязли, федаините на Садам са се прегрупирали и са uh, влезли в uh, Алкайда и знаеш, имаше двама българи, които бяха отвлечени шофьори на камион, да. които бяха обезглавени по един ужасен начин. В този период uh, трябва да отида аз до Кербала, където вече ние имаме войници, т.е. ние сме за... Контингент има. Да. Слави Контингент... ли беше ходил да пее при тях? Аз бях с него. А, е, Това беше три дена преди, да, да не кажа два, преди онази коледа, която гръмна базата и те. Тъй... Всъщност. Двама тогава... ли си заминаха? Какво беше? А, да, за съжаление, но ние бяхме два дена по-рано, защото предстояше коледа и слави с а, един а, отбор негови хора. Музикантите. Пътувахме за там, то беше военна делегация, пътувахме с, с военен самолет, всички бяхме с военни униформи. А, имаше такъв забавен момент, въпреки цялата работа, която се случи после, ние нямаше как и да знаем. Идеята на Слави беше да направи а, малко шоу, да вдигне духа на тия наши момчета там. А, след което, всъщност, ние кацнахме в Багдато, там ни качиха на а, хеликоптери Black Hawk, такива американски, с които кацнахме в този двор на базата, на, през който след това 3 дни а, мина камиона с бомбата. А, самата среща беше чудесна, ли, хората много се радваха, беше мило и приятно, хубило, а, и ние се си, си, си качихме обратно. Качихме се на хеликоптери, за да ни закарат обратно на летището в Багдад и с нашия самолет да се приберем. И бях със слави в този хеликоптер на връщане. И пътуваме ние с този хеликоптер, в който е то открито от двете страни. Има картечни, а, картечници от едната и от другата страна. И гледаме човека, който кара хеликоптера. Нали, на каската му пише Рамирес. На двамата души с картечниците Санчес и Кортес. Такива някакви от uh, Латинска Америка, които се борят за зелена карта, бяха отишли там на, на първа бойна линия. Няма значение. И те uh, слави, не знам още кой беше друг в хеликоптера, няма много места. И ние седиме с каски, с uh, жилетки, с бронежилетки. Uh, и, а той хеликоптера така доста сравнително ниско лети. И по едно време, а преди това имаше едни, клипчета, се разпространяваха навсякъде. А, един байчо иракчанин, а ама овчар с такава кремаклика, не знам от коя година му беше стрелял по един Black Hawk, беше го съборил. И нали, няма да казвам какво се случи с американските войници, които в едините долу на земята хванаха. И понеже е война вече, нещата са сериозни, атентати има много, чужден, всеки чужденец е враг. А, разказвам по-общата картина, за да за да не се чудят хората, защо после ни е станало на нас малко така чува? Ти помниш страхотни детайли. Ти помниш трите имена на каските на хората в а, хеликоптера то беше а, такъв момент, който ми се е набил. В... в главата ми се е набил. Защото в един момент. Да, не си послугаш за някои неща да ги украсяваш. Виж това е картина, която съм запомнил. Аз забравям страшно много неща. Има неща и детайли, които не знам защо помня, но ги помня. Има фундаментални неща, които забравям. Фундаментални. А близките ми ще кажат, че забравям такива важни екзистенциални работи. Например, да се обадя. <същи> <същи> Дали си жив за. <същи> не, на рождения ден, да, че или да. да. И за някой празник. А, за, за жив, да. Не, не, не се обажда много. Та. В някакъв момент започва някаква комуникация, по, защото те са с шлемофони си говорят на, по радио. А вие сте само ти и Слави отзад. Слави и не помня още кой. Ето, забравял съм кой е бил трети или четвърти, не знам, може и четирима да сме били в този хеликоптер. Но, нали, понеже Слави Трифонов е така символна фигура, затова се я запомнил, защото беше пред мен, между другото, съм му направил снимка. Така ли? А, да. А, от, от този момент също. Защото той е, нали, цялата тази снага с тази глава и отгоре каска, която не му се връза много. Беше такъв момент, който аз, като видя нещо много интересно за историята и го снимам, ако, ако мога да го, с... го снимам, но, примерно, не съм го публикувал, но, но имам тази снимка. Да. А, и в някакъв момент той започва да насочва крътечници, това на другата и почват да стрелят. И то се създава ситуация, в която, нали, ние сме. Така, няма да обяснявам повече. И аз си представям цялата ситуация, как там долу има някакви федени, които е, сега ще ни праснат. И а, понеже съм. Бях падал с хеликоптер. А, съ, съветски в Афганистан. <laughs> не е хич приятно. Но този случай ще бъде по-неприятно. И нещата. Ти вече в а, главата си правиш филма, как някой отдолу стреля, ще ти свалят хеликоптера и ако въобще оцелееш и се молиш да не оцелееш, нали, като паднеш с хеликоптера, защото иначе ще те колят с тъп нож, както заколиха нашите, за съжаление, беше брутално да. А, шофьори. Да. А, и заради това, заради драматичността на ситуацията, съм запомнял всичко като такава на фотографска памет. И, докато ние разберем, ние сме умрели от страх вече. Това, да ти казвам, нещата с, с, ясно тръгват на лошо. Няма да стигнем до, до, летището, ако се отървем ще е чудо. Какво разбираме ние? Накрая. Той слави псуваше така доста <laughs> отревисто, но според мен напълно в реда на нещата. Разбираме, че отбора, футболния отбор, който тия Санчес, да. Лирес и Кортес подкрепят. Не, ве, това съм забравил. Ето фундаментално нещо, което съм забравил. Кой отбора е вкарал гол? Те слушат матч. Е, не. Така, е няма и дават такива боначни салюти. Е, няма такива боначни откос върху бедна кербала. Е, няма такива бонаци, човече. И отдолу да. някой активирали се да им отвърне. Слава Богу, не. Явно не е имало кой да им отвърне в този момент, но би могло. Да Идеята без предупреждение, да. съответно. Да, но а, така да, аз се отклоних с друга случка, пък трябваше да ти разкажа за стрелба на друго място в, в Ирак. Не знам дали имаме време и дали да ти да, разкажа. Имаме цял ден с теб. А, та, в този период, в, това беше 2003 година, преди коледа, после се случи въпросния атентат и вече следващата 2004-та стана още по-напрегнато, защото нали, започнаха да отвличат чужденци и да се опитват по всякакъв начин с такива пропагандни, ама много неприятни пропагандни методи, колейки главата на някой пред камера и е, да кажат да. ако не си стеглите войниците. Да. Това го помня, тази практика в момента май не е толкова... Е, слава богу, нали не е, но тогава го правиха много често, но след като го правиха много често и видяха, че не могат да постигнат целите си, се отказаха. После Ислямска държава го възобнови просто като брутален начин да декларира каквото и да е било, без да иска нищо в замяна, защото видя, че страните не са готови да спасят някои от своите граждани, за да, да за да изпълнят техните искания. Все едно, да. Налага се да отидем до, до Кербала с един колега мой много близък приятел. Брат би го нарекал, Бог да го постигнали, той вече не е между живите. Той от арабски происход, но тук в България завършил журналистика и бяхме много близки. Преди това с него сме пътували в Ирак по времето на Садам. Даже бяхме на последните, на последните избори на съда Много смешно беше. Много забавно. Той беше главен герой а, на цялата тая сега Не знам дали имам време да, разпра... да отварям следващата скоро. Първо да разкажа това. Все пак да го завърша. А, трябва да пътуваме с него. Вече обстановката е тотално а, на крива страна тръгнала. А ние трябва да да кацнем в а, Аман, в Йордания и оттам да дойде някой да ни вземе с кола, след което да минем през така наречения Триъгълник на смъртта. Това са сунитските територии, Фалуджа, Амбар, не знам, нали, Рамади, Фалуджа, Амбар, но Фалуджа беше известно от новините. Така, една част от Ирак, в която сунитите а, контролираха и всъщност там бяха първо Федеините, после Алкайда, после ислямска държава и така. Лоши хора събрани на едно място. Но пътя за Багдад минава 1200 км през една равна пустиня. Няма дравце, зад което да за се скриеш. И на този път те спираха обикновено а, коли. И ако видят, че са някакви, които според тях са чужди шпиони, лоши врагове и така нататък, ги. Паристо ни се ги и ги обезглавяваха. Така, и за да разчитаме на човек, който е наш, сигурен, изпитан, човек, който няма да ни предаде, се обаждаме на един наш боен другар от едно време, когато сме ходили по времето на Садам. Един шофьор, който дали, познаваме го, можем да му се доверим. И той, е му колега на арабски му каза, нали ще пътуваме с това му колега пак, да дойде да ни вземеш от Аман, и да ни закараш до Багдад. И той каза, а, не. той е Русия. А, не, не, не. Абсурд. Защо? Той ще ти платим двойно. Не, не, не. Колкото ме платите, той е рус човек. ще го видят. Веднага ще помислят, че аз тук работя за американците. Първо мен ще убият, а вас какво ще ви направят? Не знам. Не, не, няма да идвам. И се наложи да му обясним на този човек, освен да му платим три пъти повече, да, да му обещаем, че аз няма да съм рус и няма да съм бял поради което ето една голяма жертва, която съм правил за професията. А... Ходи на солариум? Не, нямам време за солариум. Това е от днеска за утре. Трябва си, да си бойди съм косата в черно. Лещи? лещи. А, аутобронзант. Така. И лещи не, защото това е в прахоляка, не. Просто тъмни очила. Но си бях боядисал и веждите. <laughs> Първо а, бях взел една, защото сега не разбирам от боя за коса. Никога не, не бях и след това и не съм и я, вероятно няма и да го направя някога, да не се заричам, няма за какво да си бъди косата. Освен ето тогава ми се наложи. И понеже не разбирам от боя за коса и съм взел една, отивам в магазин, взимам една, тук реклама може ли да се прави? То това не е реклама. Давай смело, човече. човек. И взимам Шварцкоп. Защо Шварцкоп, както ме пита моят приятел, когато ме боядиса, защо взимаш Шварцкоп? Това е тъпа боя за коса. Аз, защото сега моята логика е друга. Генерал Норман Шварцкоп, мечката, предводител на армиите на Обединеното командване по време на Първата война в залива, когато Садам влезе в Ковейт 90-91 година. Тогава имаше една операция Пустинна буря, която аз съм бил в гимназия и я гледах. и много исках да отразявам тази война, затова отразявах Втората война. И на мен Шварцкоп ми навява алюзии, правя паралел с този много вездесъщ американски воен от края на миналия век. И затова взимам Шварцкоп. Тя каза, това е най-тъпата. И аз видях, че е най-тъпата, защото като се погледнах в огледалото, това не беше черно, това беше някакъв между старо злато и тъмен махагон. Значи аз приличах на нещо средно между пенджабски сутеньор и трихинелозна лисица, такъв цвят. Значи, виж сега, аз знам някои Думи различни от Здравей, как си, благодаря на български, но някой път ме зацепваш просто. Били ги повторил тези, за да аз дори няма да си ги визуализирам. Са, ти правил, виждал ли си пенджабски сутеньор? <laughs> да тръгнем от там. Не. Ей, затова не мога да си го представя. Те се каносват с един много гаден такъв цвят. Си Колко отпосва. българи ще разберат е, това сравнение за пенджабския сутеньор? Всеки, Я, който е ходил на пенджабски сутеньор, ще го разбере. Моментално, моментално. Умееш просто така, да го кажеш, толкова лесно, достъпно за масовия зрител. Така, да, опитвам се по някакъв начин да опиша абсурдната. Uh, абсурдният изглед, който имах. И Нямам други думи просто. Изглеждах абсурдно. Значи Това ще. Първо ще ме видят отдалеч. Ще видят. Да, Най-много да ме заподозрят, че. Не знам. Uh, не. Със сигурност бих. Uh, бих създал проблем повече. По-голям, отколкото да си бях отишъл с uh, нормалната коса. Та. Пращаме да вземе. Такава е от тя прецени че е хубава боя за коса и че всъщност аз не правих реклама, аз направих правих антиреклама. Видя ли? Общо взето да. Да. А, и не знам всъщност каква боя взе, но втория път вече изглеждах абсолютно с черна коса, черни вежди, обаче пък. така пък кожата ми изби повече, по-светла. По изглеждаш. Айде за бронзант. И, айде, айде за бронзант и почнах да се мажа с бронзант. <laughs> като донателът Версаче, но не като Донатела, защото донателът нали, ходи и на солна, солариум. Докато аз, понеже бързам и се нашляпвам, никой не ми казва, че аутобронзанта, може би това е изконна истина, всички го знаят, но аз не го знаех, защото не ми се беше налагало да слагам аутобронзант, трябва да се нанася равномерно. Много равномерно, иначе се получават петна. И съответно, аз като не знам тая работа, и накрая общия резултат беше Абе, онзи период на Майкъл Джексън, който си сменеше кожата. Да, общо взето на мен не изучи като транссексуална кортизанка, но от най <laughs> така, лошо беше. Съответно, аз не загубих по никакъв начин а, самообладание и реших, че просто там, където са ми по-белите петна, ще сложа отново. То, те па станаха по-тъмни от другото. Айде после другото, докато го... Въпросният мой приятел, брат, колега и така нататък, и каза, ти на арабин ли се правиш или на цигани? нас циганите не са толкова тъмни, нали? с уважение към този етнос. А, така. В края на краищата тръгнахме по този начин. Никой не ме разпозна. Човека, като ми видя шофьор, каза, ме ние може да спреме в Алуджа да изедем по един кебаб. Нали? Така. Стига да не говоря. Нали? А, съответно, отивайки в, в Ирак, в Багдад, там не можем да уседнем в хотел, защото като отседнем в хотел ще си дадем паспортите, някой на рецепцията ще каже, о, тия всъщност са еди какви си, българите, българите тук имат контингент, лоши хора, ще ни препродаде по телефона на някаква бандитска банда, бандитите ще ни препродадат на ислямска държава, както се случваше тогава по това време. И за да не рискуваме с това, използваме нашия фиксър. Фиксър е вся и всето за военния кореспондент. Чужбина, mm -hmm. това е човека, който решава всички законни и незаконни препятствия, които имаш пред себе си. Значи ще ти извади бележка, тук ще подкупи той да ти дигне бариерата, от там ще ти каже не минавай, там има мини, мини от други, аз имам тук един братовчет, който ще ни вкара. Е, такива неща ти прави, освен а, всякакви други добрини, за които си го наел. И нашия фиксър в, в Багдад казва, аз ще ви намеря квартира, сейф, да е, Airbnb няма, няма още. Няма Airbnb още. Да, и а, всъщност ни дава един Пернишки Опел. Опел с Пернишка регистрация. Пъка в Багдад. Да, в Багдад. Това е от тия коли, вкарани през а, сирийската граница. А, те много крадяха по това време в България големи джипове, помощни машини и ги контрабандираха през Турция, Сирия и в, mm -hmm. в Ирак, защото отгоре ислямска държава или Алкайда първо си монтираше ДШК картечници, такива зенитни 14,5 мм картечници отгоре и доста добра работа вършиха. Човек, това е страшно сюрреалистично, което ми го разправиш. В смисъл, те ти носят пернишки голф, ей така... И той и... не знае, че е от Перник, съответно, този, който ти го носи и дава, и въобще, че е от България. Виж, не, той имаше връзка с България. Вероятно, преди това е правил да лавера с някакви наши търговци и кръци на коли. Не знам, просто ли даде български. Кола с български номер. Yeah. В Багдад и е то Пернишки. А, съответно, <към> ние се почувствахме абсолютно сигурни, защото никой не спира в Багдад коли с Пернишки номера. Знаят, че може да има проблем. <към> което е добро, което е добро. I didn't see that coming, ако трябва да съм честен. Въобще не го видях. Но е така. И съответно, ние вече почувствали се в сигурна среда. Али аз съм бояди, съм целия. А, турил съм си един палестински шал. Въобще изглеждам като, като представител редови, даже от командния състав на, излямска, на кай ал тогава нямаше да. исламска да. държава. Ето така Или... може да те гръмне и някой от а, войниците от Запада. Ето. Ето. А, и виж, как да сам да. се досещам, а? <същ> а горе-долу. Защото ние толкова спокойно се почувствахме, включително бяхме в, а, настанени, нашата квартира, сигурна, а, беше в Хай Джихад, което значи квартал Джихад на Багдад. Защо там бе човек си ни сложил, вика, а защото разбрахме, че там живеят всички федаини и всички, всички ислямисти са там в този квартал. Окей, okay. да ти е по-спокойно един вид. Това е пример, ако, ако, да, не искаш да ти откраднат всичко в Пловдив през 90-те, се настаняваш, ти го кажи, в Филиповци. В Столипино. В Столипино. А, да. да, примерно. Да. Нещо такова. Да не излезе тук, как сме се събрали да, да обиждаме нашите брати. Аз с, си. Със, съм с най-голямо уважение към ромите. Освен това, знам толкова с а, цигански песни, а, съм живял с. Няма находнички камери. Че... Да, да. Ясно. е. Ние сме си разбрали. Живеем в среда, в която вече не мога да кажа на черното черно. Такава политкоректна някаква. Едно време викахме. Да. На нещата с техните имена. И никой не се обиждаше, защото го казваш с съвсем чисто чувство, не с постколониални. Претенции за надмощие. Та, а, настаняваме се ние в този хубав джихадистски квартал в, в Багдад и се разхайтваме, съответно, защото ние сме си там бизбизе вече. Uh, и решаваме и да отидеме една вечер на, да попушим наргиле, защото то не може само война и само мъка. Малко а и ти живот. през цялото време ходиш по този начин отцветен. Аз съм отцветен през цялото време с палестински шо, с една такава... Ма така Болушба. първи ден, втори ден, втори... трети ден. Да, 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 даже си добавям от бронзан. <laughs> Аз мислях, че е просто еднократна акция за един ден да отидеш от точка А до точка Б, а ти така си живял. На втората седмица ми бяха поникнали малко корените, но... Ужас. Това е проблем, го знае а всеки, който се боядисва с косата. Ами, после а, взех кардинални мерки, защото на, след като се върнах там, беше повече от две седмици сигурност. Не знам дали месец съм изкарал, стая, но къд, веднага като се върнах в България, защото пък трябваше да мина и границата по този начин. На, на отиване никой не ме спря. А, нали, хората гледат в паспорта руш човек, аз съм с черна коса, но бяха такива години, в които всичко мога да направиш. Освен това, а, Ирако, Йорданската граница на сред пустинята а, беше, ние спим в, отзад в колата, нашия шофьор взима паспортите и ги подпечатва. Тоест .е. в Ирак влизаха всякакви хора тогава. Може и само Бен Ладен да влезе. А, няма да, демокрация, без свобода. То отидохме Обаче... да получим на а, така, да, да се върнем. И съответно, някакви хора Uh, поразбраха, са поразбрали вероятно, че ние сме някакви странни субекти. Очевидно, не сме такива, каквито се представяме. Аз си, си говоря с моя приятел на български, нещо там се хилиме или с нашия uh, фиксър. И съответно, почнаха нещо да ни гледат. Ние разбрахме, че малко сме качили децибелите повече, отколкото трябва дискретно. Пък имаше най-различни хора там и решихме да си тръгваме, защото те нещо по едно време гледайки ни почнаха да звънят някакви телефони, и нашия фиксър каза, Абе, май, тук стана малко. Не е добре работа. Дай да си ходим и в момента, в който си излезахме и се качихме на нашия Пернишки гов Опел всъщност, тръгвайки към да се прибираме, и на едно място ни почнаха да стрелят по нас. И всъщност той на другия ден ни осигури оръжие. И вече имахме оръжие, като в нашата къща, в квартала, като, може би се е разбрало, не знам, че сме били вече там или може би самата обстановка в самия град се е променила в някакъв момент, не мога да, да преценя какво точно, едва ли заради нас, но някакви стрелби започнаха на съседните улици и съответно в нашата къща фиксера ни казва, вижко, ако някой дойде чука на вратата, първо стреляш отвътре, после виждаш кой е, питаш кой е, нали? За, така. И започна един такъв период, в който имаше такива разни стрелби, но в някакъв момент, на един, една нощ се прибираме, вече доста по-обрани, вече доста по-внимателни, къде ходим, какво правим. През деня на, на едно място, и тук отварям поредната скоба, аз сигурно ще досъдя на всички, но просто а, картините идват една след друга. Да. На едно място карам нашите хора, фиксирани шофьора ни а, и колата ни да спре. Защо? Защото съм чул песен на Азис. Секам, това е чудесна тема за репортаж. В... Ирак, война, стрелят се, тук света се променя. А от някъде се чува жизнерадостния глас на този наш славей. Супер абонати. Не, чуролинке, минке. М... Да, имаше някакво такова да. нещо. искам, не, спри да видим откъде се чува тази возих. Той вика, Бе, как нормален си тук стрелят навсякъде и така нататък. За малко видя какво стана. Орна ден викам, не, не, моля се, това, това е тема за репортаж. Аз за всичко виждах репортажа на живота си. Дали? И спират те с голяма неохота. Аз отивам към някакъв магазин, тя улица с магазини в Багдад и влизам от там, откъдето дъни Чоролинки, Минки и му казвам на той, може ли да вида албума? И той казва, това е една индийска певица. Това първо не е певица, а е певец и не е индийска, а е българск, българ, българин. И той казва, а, я да и викам диска, имаш ли? Нали, той ми вади един от тия старите компакт дискове, дето едно време на Ксерок се правяха обложките. Така, тая. И всъщност виждам си аз Азис. С, от с албум, който не знам как се казваше, не съм запомнил вече, но си беше Азис. Не е индийска певица. И аз викам да знаеш, това е българин. Наш човек. Аз съм от България. А, и разбира се, тази вечер, Прибирайки се някъде а, след а, хиляди емоции, из Багдад, свършили работа си, някакви хора се лепват за нас и почват да ни, да ни преследват. Смисъл, ние се опитваме да се измъкнем, те ни преследват. И съответно, а, в колата става напечено, нашия охранител зарежда автомата, ние с нашите автомати между краката, дали, а, какво да правим сега, явно ще се стреляме или в кола малко неприятно. А, и създава се такава ситуация, като сме на един мост и след моста всъщност а, е, ни препречват пътя. Хора с пушки. Съответно, нашия фиксър по нали, врял пял казва на човека с пушката, който ни охранява. не, не, не стрели, ще стане касапница. Предаваме се. И всъщност а, хората с пушки ни заоградиха от всякъде. Това е някакъв хорър, бе, човек. Съответно, един ден в Багдад през 2004 та в хора, нормална ситуация. А, и съответно, оказват се хора от новата а, полиция, от новата власт, която е взела властта след, след, след Садам, а, които, после като се разговорихме и си показахме. Той ни беше дал баджове за носене на оръжие, защото там по новите закони американската армия беше въвела вела, за да се бори с а, съпротивата, едни такива регулации, в които, ако нямаш документ за оръжието, те арестуват, веднага и те вкарат в Бугари, там, дето си играеха на Тетри с хората, ако помниш, американската армия. С голи а... и такива едни. И ги а, ги лига. Да, беше страшна история, но та, а... оказаха се от добрите, които видели, като ни осветили с фаровете, ме видели мене. Че си по-беличък. Не, че съм тъмен с палестински шал, че имам пушка, автомат в ръката си са ме помислили за от Ти разбира? си предобрил просто в дегизировка. Е, е, това, исках да, е това исках да разкажа през цялото време. Да, предобрил в така че не бива. Чакай, че сетих за една много моя любима страна. И ми е много интересно дали си бил там. Северна Корея. Бил съм, разбира се. А, какво каза, разбира се. <сък> Колко пъти? Само веднъж, уви. Каква е атмосферата вътре? Не е ли някаква като бутафория? Се е носи в Дисниленд, се едно е нещо супер изкуствено. Аз съм гледал, примерно, кадри на GoPro качен на кола и изглежда наистина друга планета това място. Ми, то си изглежда като... На мен ми изглеждаше, се едно съм се върнал с машина на времето. А, някъде в неясно точно време, защото настанени сме в хотел, който е 35 етажа. Всичките 8 човека чужденци, които кацнахме в Северна Корея тогава, от най-различни страни, бяхме настанени на един етаж, 32-ри примерно етаж, на хотел Небостъргач. къде е интернет? Пита. Има, има, ли интернет? Те ми казват, има. Къде е на втория етаж? Слизам аз на втория етаж. Търси интернет. С 15 позволени сайта, мисля, че нещо такова. Не, те имат интернет. А. Тоест, това е техен си интернет, който си има канали за видео споделяне, всякакви други неща, които обаче не са свързани с външната мрежа. Не са свързани с интернет, защото това е техен. Да. Техна мрежа. Имат си всичко вътре, но то си функционира вътре в Северна Корея. Казваше се червена звезда, Я не знам е, как тодай. се казва. Така, Аз обаче търся нашия интернет. За да е, Няма мей. как, няма как. И съответно, на втория етаж са ме насочили си, за на втория етаж на този хотел. Колони, огромни дървени врати, чукам на една, чукам на втора, накрая влизам. Добър ден, една жена, голяма зала, в дъното на залата седи зад едно дървено масивно бюро, облечена в национална носия, екран пред нея, компютърен. Става, кланец, те са много любезни. Да, с кого да ви помогна, търси интернета, Ама... И тя каза, да, тук е, заповядайте. И аз се оглеждам. Няма други бюро, освен нейното с компютри. Мислех, че по-скоро такова като интернет кафе едно време. Сега а -а. си на ку... И аз казвам ми, да, ама ще ви изчакам. Тя казва, не, не, заповядайте. Викам, ама вие, нали, докато си свършите работа, аз ще ви изчакам, пък после ще седна. И тя явно не се разбираме какво. Тя казва, а на вас какво точно ви трябва? Аз казвам, ами, трябва ми интернет, за да си изпрати един мейл. Тя казва, разбира се, на правилното място сте. Дръпва се така, отваря чекмедженцето, една бланка, заповядайте. И на бланката аз трябва да напиша имейла, на който искам да изпратя и текста. Съответно, тя да го набере и да го изпрати. Wow. Интернет има. Само, че... <съква> <съква> Скандално е това. <съква> <съква> да. И оттам нататък на мен ми стана ясно, че а, каквото и да сме виждали или чували за тази страна, тя всъщност ще ни изненадва все повече и повече, защото а, мислите ни са в различни котики, в различни сфери, в различни полета на тръптене дори. А, Просто мнението ми е, че тези хора там са тотално промити вече и няма те, път нагоре. Те, те живеят в... Вече. Значи след 1952 година, когато започва войната и се разделят, те живеят в, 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 в различни планети тия хора. А, и ето ти малък пример. А, границата, раз, разделението там, където минава разделителната линия, демилитаризираната зона. Това е най-пазената граница в света, въобще. Най-пазената. Ходи ли там? Ходил съм, разбира се, и от едната и от другата. Там, значи... дето де Тръмп и този си з Ким Ченун. Това е едно място, което е направено за такива неща. Но иначе това е огромна граница, която е с километри между нея, буферна зона, с всякакви фортификации а... и изкуствени луксозни блокове от страна на Северна Корея и Южнокорейците да завиждат. От южната страна, ако отидеш, там е истински Дисниленд, такъв какъвто ние възприемаме като Дисниленд. Отиват туристи, забавляват се, има фън, можеш да си купиш примерно магниче за. За, за хладилник с част от бодлива тел, примерно сложено Класик. на пластмасово така. Берлин, берлинската стена. Те правят пари от това. Или, да. примерно, да слезеш с влакче, точно като в Дисниленд, само че в подземята, на 70 метра подземята, в тунел копан от северно кореци. Защо? Защото това са три за сега единствени, които те са открили. А тунели, които са копани от севернокорейци с каква идея? А, значи избягали каторжници или някакви такива, които са копали тунелите, са успели да избягат в Южна Корея и са им казали, нас тук ни карат да копаем под земята. Севернокорейската идея е, че под земята, ама дълбоко под земята, на 70, на 100, на 200 метра под земята, няма значение. Хиляди маса народ, хора копаят, а то то не е пръст. Тази гранична зона, по-голямата част е планинска а, верига, която всъщност копаеш в гранит. Два на два или три на три тунел. Под земята. На 100 метра под земята, примерно. От Северна Корея копаят под границата. Ако тук е границата между нас, а аз те съм те Северна разбрах, Корея, да, ти си Южна, да. те тръгват от тук под земята, копаят, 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 за да излезат е тук някъде в твоя територия. Mm -hmm. И през тези тунели, за една нощ, едномилионната Севернокорейска армия да превземе Сеул и цялата Южна Корея. Добра лойка. Така. Това може да го направи само една страна, която мога да впрегне хора да къртят и да чукат денонощно. Това не може да го направиш плащайки. Дори не може да го направиш с всички затворници, които имаш даже. А, тоест, докато... И всъщност те бяха били сонди след информацията от бегалците, и с сонари или не знам по какъв начин бяха открили три. Те са сигурно много повече. може би в този момент от някой севернокореец копае под земята. На... Все още. Все още. Така. И съответно тези, които бяха хванали, бяха открили три тунела. Южно, южнокорейците са ги направили на туристическа атракция. Може да влезеш с влакче отдолу. Тук е преградено, вие то стига до една а, бетонова стена. Пише нататък е, Северна Корея, за което взимат ти парите Т.е. капиталистическия там начин е да, да. развит чудесно. От тая страна, какво се случва е съвсем друга работа. Какво се случва? А... Какво <сълзва> се случва от страната на Северна така. Корея на същата граница? <сълзва> <сълзва> там толкова подробности, какво се случва, ние не можем да знаем, защото всичко това, което знаем за Северна Корея, на практика е базирано на информация, която: е, при, е дошла при нас през медиите на Южна Корея, японските медии или примерно, американските медии, които са я така, както им е изгодно на тях. Сега, има такъв момент. В Северна Корея има, защото нещата се промениха. Сега вече има нов лидер, който там промени законите, включително и това, че можеш да работиш повече и да получиш повече. Нещо, което преди това го нямаше. Тоест, ако дам един пример от 80-те години в България, няма да го разбереш, нито твоите mm -hmm. млади зрители, защото но вашите бащи. Uh, и родители ще го разберат. Това е сега едно указ 56 при нас през края на 80-те години. Тоест, закон, в който ти дава малко възможност за някаква частна инициатива нещо да припечелиш допълнително. Това за лекарите е направено първо? Това е знам. за всякакви хора е направено, включително за тия, които продаваха гарнира на пита вместо пица, примерно. Или всякакви такива да стимулират uh, uh, Да, хората да могат да печелят Малко повече от това, защото преди това всички имат някаква заплата. Работиш, не работиш, взимаш я. А, а това стимулираше някаква инициатива частна. Така, има вече такива неща в а, Северна. Северна Корея. Но ще я ти кажа нещо друго. Има Черен пазар, който е много добре развит, в който от, от другата граница се вкарват неща през Китай. Всичко, което влиза в а, Северна Корея, влиза през Китай. Ма каквото се сетиш. Съответно, Uh, има севернокорейци, които работят в чужбина, в Китай работят също много. И заради тях е развит този uh, черен пазар. През последните 20 години на черния пазар най-търсените неща започнаха да бъдат електроника. Не е само просто електроника, имаше DVD-та, USB-та и така нататък. Флаш на DVD-та още 2024-та сигурно. Те внасят на черно флашки. На които да не мисля, че има а, информация за престъпленията на режима или за права и свободи на хората и тък има. порно. Познах ли? На близо си има кей-поп. Аха. Да. Близко съм, наистина. Да. Едни шарени, едни весели, едни подскачащи непрекъснато момчета, и момичета пеят, играят, танцуват и така нататък. Има сапунени опери, има филми, всякакви, включително и холивудски. Има една изключителна история, която а, я разказвам и на, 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 на студенти, и на хора, в които се опитват да, да разберат какво, каква е разликата между Северна Корея и от целия останал свят. Това е разказ на една жена избягала от Северна Корея. Защо е решила да избяга от Северна Корея? Защото на черния пазар си купила една такава флашка с разни филми. Това преди години се случва. На които гледа тъмно вкъщи тези филми. И а... един от тези филми, на които тя е гледала е Тъпия Титаник. Не, филма е Титаник. Нали? Аз го наричам Тъпия. Не, да, си, да не си помисли някой, че има такъв филм Тъпия Титаник. Титаник с Леонардо Ди Каприо и да, okay. I'm the King of the World. Okay. Да. Да. История много хубаво направена: любовна история. А, тя е гледала този филм. И гледайки го, нали, разбира се, много плакала, както всички жени по света, плачат на филми, па вече и мъжете, нали, да не. Джендър балансът трябва да бъде спазен. Тя се развълнува много от този филм, защото е красива любовна история. Един мъж умира за любимата си жена. И се почна да мисли. И тая мисъл не й давала мира през цялото време. Какъв е този свят, в който един мъж е готов да умре за любимата жена, а не за любимия ръководител? <ръква> и това червече става все по-голямо в нея, по-голямо и по-голямо. И не й дава умира до Ах, това западна който, пропаганда, гледай какво нещо прави. В в който тя не пожелала да види този свят, в който мъжете са готови да умират за жените си, които обичат, а не за петилетния план на правителството. И така, до момента, в който тя не организирала, явно е била много целеустремена жена, своето бягство от Северна Корея. Фантастично! Жоро, ти, според мен, ще станеш един прекрасен дядо. <laughs> Честно ти казвам. Като зацепиш и просто не знам. Тройка направихме ли? Три часа направихме да. ли? Това е, 20, о, е добре. Добре, бе, добре, бе. Виж, може още много. Да Искам, не прекаляваме. В крайна сметка, да. наистина да вкараме в някакви рамки нашата комуникация. Беше прекрасно да чуя толкова много различни истории. Напомням на моите зрители, разбира се, да си закупят истории от ръчения багаж. Последната и единствена всъщност все още книга на Жоро Милков. Предстои втора част, предполагам и трета и четвърта, защото те историите ти не спират. Истории има за много книги. Колко? Изчислявал ли си горе -долу? Не. Ти си като всеки млад човек, искаш всичко да, да е... И имаш 132 <сък> истории за 17 книги, например. Да, ами беше удоволствие, пожелание, защото ако искаш на хората, които ни гледат в момента в необятното интернет пространство, млада, ам, ам, адекватна, бих казал, аудитория, е била част от нашата комуникация до сега. Нещо свързано с път много би било полезно. Защо е важно да се пътува? Моля те, кажи го. Защото нашето прословото българско, за съжаление, тесноградие, ам, според мен има много голяма връзка с все още неумението да възприемаме външните страни, външния свят и да пътуваме по начина по който ти пътуваш, а не по начина по който пътуват инфлуенсъри. Защото. Защото по принцип. То не е само за българите, за хората по принцип въжи. Ние обичаме да строим огради около себе си. Дори ако правителството или а, политиката или строя, в който живеем, не са ги изградили, ние сами ги изграждаме около себе си. Това са оградите на нашите предръсъдъци, на нашите страхове, на нашата идея, че там някъде отвъд уюта на това малко гнезденце, което сме си направили, като това може да не е просто нашия дом, а нашия мироглед, там е лошо. И, или дебнат хора, които ти направят нещо лошо. Тоест, той е атавистичен страх на уседналия човек, сигурно от праисторията, че Някъде там има враждебни племена, че там някъде ще му вземат добитъка, че там някъде той ще загуби живота си или най-ценното си, парите си, някой ще го ограби, ще го така. Това, без да се опитвам да генерализирам, са страховете на хората от, от пътуването, че пътя е опасен, че на пътя дебнат разбойници, в кавички, разбира се, или всякакви такива препятствия. И затова ние започваме да трупаме тухла по тухла оградата на нашите предубеждения. Понякога е плет, от който ни разделя само къщата с комшията, с когато ние предпочитаме да воюваме, защото така... Защо да е този човек? Защо да търсим път към него? Той е така, отвъд нашия плет. Когато събориш оградата на своите предубеждения и тръгнеш да пътуваш, включително и ако отидеш на гости на комшията си, може и да си изненадаш че там не дебнат някакви опасности, че там някой не е задължително да дебне да обре голямото ти имане от скодумности, които държиш в главата си някъде в тенекина котия, чието ключ си загубил някъде отдавна по пътя. Виждаш, че този човек е като теб. И следващия е като теб. И дори онзи, който скача непрекъснато в шарени дрехи или е с друг цвят на кожата, има същата идея за щастлив живот като теб. И не да се различавате кой знае колко хора, защото по принцип хората не се различават много. Само технологиите са напреднали. Всичко останало е на библейско ниво, като, като разум, като страсти, като инстинкти. Хората са такива, каквито са описани в Библията и затова често пъти по време на този разговор стигахме, защото там е фундамента, от който можем да черпим истини. Хората не са се променили, особено в своите страхове и инстинкти. И за, за, за това да търсят от другия. Някакъв проблем. Или да му завиждат, за, за да не, а, не търсят у себе си проблемите. Та пътуването дава възможност да се потърсиш от всичко това. Да забравиш а, собствената си нищета и да търсиш а, и да намираш най-важното себе си в останалия свят. Особено пътувайки, българи, съм сигурен, че всеки пътуваш българин си дава сметка колко прекрасна е България. Не е нужно да ходиш чак до Дърфур, за да разбереш това. Но помага. Помага. Така е. Много ти благодаря. Наистина. И аз няма какво да допълня всъщност по отношение на пътуването, понеже ти разписа цяла дисертация току-що, нали, на моя простичък въпрос. Хора, ако искате това да продължава да съществува в интернет и да каня все по-амбициозни и все по- богати на знания гости, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и разбира се задължително една камбанка. Моите видеа да ви излизат винаги първи в алгоритъма на YouTube. Няма какво да ви обяснявам като на дебили, какво значи да напишеш, да отбележиш камбанка, но повярвайте, за вас значи малко, за мен би значило супер много. Така че направете го. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!